не? Аз пътувам към небето. Кой номер? Пътувам към небето, към небесната страна, спеце славна. Алелуя! Бог ме ходи за ръка. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето, ме и прославя. Алелуя. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето, той ме ходи за ръка. Светява пътя ми. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето и го славя. Алелуя. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето, той ме води за ръка. Чудна слава ще блести, вечна песен ще ти. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето и го славя. Алелуя. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето, той ме води. Yeah.
приведе и с любовта си ме той дари. Още ти 5-7-4 може. Вярвай в Бога Божие, както Исус каза, той опечата смъртта си, душто само вечта. Майка изчезна треките, слънцето и звезди. И след това се помолим и за една душичка, която е оперирана и е в тежко състояние. Нека да седне отпред, а така по-лекичка. Нали можеш да отричаш заедно с нас? Един мирен договор. Тя има вече. Има вече, добре. Повтарате след мен.
Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, откакто се помня до днес, откакто се помня до днес, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно, съзнателно и несъзнателно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, почитам моите родители, почитам моите родители и прародители, и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, и до десета рода, и до десета рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им, ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради моите грехове, поради моите грехове, или греховете на моите роднини, или греховете на моите роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото Ти като увисна на дървото на кръста, защото Ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия, взема моите проклятия, и проклятията на роднините ми, и проклятията на роднините ми, върху себе си, върху себе си, ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, магьосничества, прокови, прокови, заклевания, заклевания, моля Те да ги унищожиш, моля Те да ги унищожиш, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола, моля Те, Сине Божий, моля Те, Сине Божий, дойди в моя живот, дойди в моя живот, и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола, дойди в моето семейство, дойди в моето семейство, и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола, дойди в нашата църква, дойди в нашата църква, и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола, аз се отричам от дявола, аз се отричам от дявола, отричам се от всичките бесове, отричам се от всичките бесове, от духа на антихриста, от духа на антихриста, от духа на лъжепророка, от духа на лъжепророка, и всичките им служители, и всичките им служители, и всичките им еретици, и всичките им еретици, не желая да имам нищо общо с тях, не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен, нито те да имат нещо в мен, аз искам тук на земята, аз искам тук на земята, и във вечността, и във вечността, да бъда с Теб, Господи Исусе Христе, да бъда с Теб, Господи Исусе Христе, и с Твоите свети, и с Твоите свети, и да гледам славата Ти, и да гледам славата Ти, която Ти беше дадена, която Ти беше дадена, преди свет да съществува, преди свет да съществува, и затова Те приемам, и затова Те приемам,
За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво сатанинско духовно присъствие. От всякакво сатанинско духовно присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка напаст. И от всяка напаст. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Спасителю. Благодаря ти, че ме спасяваш, Спасителю. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Алелуя. Господи, молиме те за твоята Рабина Гинка. Ето тя. Също отключи мирен договор с Небесното царство. Тя има и мирния договор и вярвам, че с пълно съзнание и от сърце прави това, за което ти казваш, че който от сърце го направи, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ. И затова ние те молиме тези твои думи да дойдат върху Гинка. Амин. И тя да бъде изцелена от всяка болест и от всяка нема. Амин. Княже на болестите, душе на рака, сега си заповядвам в името на моя небесен Отец. Ти нямаш повече дял и власт над Гинка. Амин. Тя е Божие дете. Амин. Тя е в съюз с Небесното царство. Амин. Ти трябва да напустиш тялото й. Амин. Да напустиш ръката й. Амин. Да напустиш главата й. Амин. Твън нечестивито. Амин. Отивай там, където Бог те определил място. Амин. Не се връщай. Амин. Не увреждай друга душа. Амин. Иди там, където Бог те определил място. Амин. Господи Исусе, ти си казал, а евангелист Марко е записал, повярваните ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите, по твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. Амин. И те моля тези твои думи да дойдат върху Гинка. Амин. И да изпълнат това, за което са предназначени. Амин. Гинка да бъде изцелена за твоя слава. Амин. За утвърждаване на християните. Амин. За утвърждаване на твоите думи. Амин. Тя да бъде благословена. Амин. Изцелена. Амин. Нов човек да бъде. Амин. И си казал също, Господи, че болните трябва да бъдат помазвани с масло в Господно име и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Амин. И ние се молиме сега с вяра. И вярваме, че ти прощаваш греховете на Гинка. Амин. И освобождаваше от всяка наследствена обременено. Амин. И я изцеляваш и я привдигаш, за да бъде изцелена. Ето помазвам те в името на Отца Гинка и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти. Амин. За изцеление на тялото ти. И за вечен живот. Амин. За разрушаване делата на дявола в твоя живот. Амин. Всяка клетва, заклинание, прокоба и всичко друго, всяка наследствена обремененост да бъда сринати и унищожени. Амин. Ти да станеш ново творение, нов човек в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Бъди изцелена в раните на Исус, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ръката и да бъде също изцелена и възстановена. И този крак да бъде изцелен в името на Исус. Бъде изцелена. Амин. Амин. Амин.
Така, може да се... Може да се... Има две видения. Добре. Така, има две видения. А и брат Христо има видение. Аз имам едно само. Значи, като се молеше, виждам пред мен тъмнина и на хоризонта профила на някакви планини. Над тях едно светило, ама не е луната, а слънцето, но не е в сила. И като поснакаш бодещи и туни, изведнъж то почна да свети, ама почна вече да не го виждам. И чувам слънцето на правдата. Алилуя, слъчи на изтеление. Слънцето на правдата да бъде върху Джинка. Амин. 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 Кажи, Панчо. Един голям хамелеон, не от тия помнят, голям, се движи из пустинята. Да. А второто видение едно фърчило се издигна с мъжа. Покой. Така, сега, Джинка, преди да се разболееш, имала ли си някаква омраза и война срещу някакъв човек, преди да се разболееш? Имаше ли такъв човек? Не. Имаше ли война духовна, разправи, караници, не. Клетви? Ти самата клела ли си? Не. Не си? Не си спомняш? Добре, вярвай, че Господ те изцелява. Сега, има една бележка от брат Йордан тук, да ви я прочета. Има много бележки. Моля, кой с колкото може да ми помогне за квартира? Къргъл, сирак съм, никой си нямам. Помогнете ми с пари, братя и сестри Йордан. Ето го брат Йордан. Това е истина. Наистина е къргъл сирак. Няма си никой, който желая да му помогне. Ти можеш да кажеш нещо допълнително. Сега, за съжаление, аз няма да мога да ти помогна, защото аз нямам пари, не нося пари в себе си. Така съм решил. Имало е такива безсребърници в историята, да не нося никакви пари. Ако имах, ще да ти помогна, но не мога да ти дам нито един лев. Сега, казвай какво. Ето, виждате го, това е брат Йордан. Къргал си раке, нема майка, нема баща, те са починали, нема роднини, потърсили там някакви роднини, доколкото знам на баща му сестра, но те са го изгонили и така е сам на улица. Иска кой, колкото може да му даде, да си плати квартирата. И така, нека мине Панчо, вземи и мини там. Кой колкото може, нали, Господ каза, който ви иска да ви. Ето, ето, там долу на земята. Да събереме Господ да се смири, да може да си плати квартирата, да не спи на улицата. Но му предлагаме да потърси сериозно работа. Това е. Трябва да търсите работа. Искам да ви кажа нещо. По край нашия, аз си тръгвам на село оня ден и една женица обикаля от ромите и казва, търся работа, да измия някой вход, нещо тук, можеш и да ми помогнеш. Не мога, викам, да ти помогна, тръгвам за село, но продължавай да питаш. Търси и ще намериш. И ви моля, брат Христо, имаше там някакви бетелни, какви са там, потърсете ги, потърсете си работа. Не може да се живее без да се работи. Здрави, прави мъже и жени обикалят и ще помагаме на всички, които имат нужда. Наистина искам да ви кажа, че това ви казвам, нали, тези, които са в утеснение, са принудени нещо понекога и да излъгажат, за да може да си изкарат храната. Едни момчета, три момчета на Бачо Киро на вратата, ни помолиха, може ли да ни дадете някой лев, ще пътуваме за Варна. И аз им казвам, маде да отидеме до гарата да ви купиме билетите, ама не, ние утре ще пътуваме. Добре, утре, те дават билети и за утре. И викам, момчета, я ни кажете истината. За пътуване ли искате пари или за друго нещо? Гладни сме, тръгвайте с нас. Отидахме в халите, там, нали, има на самообслужване, взимай тавата и почва да се редиш, слагай.
наредиха се, напълниха си тавите, гладни са, брати си. Тия сирачета са гладни, всичко ометоха, изядоха всичко. Гладни са. Едно момиче го заговорих пред НДК-то. Седнал, вика, може да седна на вашата маса? Да, заповядайте. А, за конференцията ли сте? Не, не съм за никаква конференция. От София ли сте? Ами аз не знам откъде съм. Аз съм кръгло сираче. Аз съм от такъв дом, майка и дете, навърших 19 години или 18, изгониха ми и съм на улицата. И се заговорихме с нея и тя ми каза, какво да ви кажа, мразя всички човеци, мразя живота. Това живот ли е моето? Това моето живот ли е? Да ме фърли майка ми там в дом, майка и дете и никой не ме взима, никой не се интересува от мене. Ами какво да, кой е виновен? Греха бе, брата и сестра. Греха е виновен. В Луковите има такова училище за бавно развиващи се деца. Знаете ли, че там има деца без една ръка, без крака? Има един такъв сърбин, как се казваше, проповедник, без крака и без ръце. Да. Така се раждат. А защо се раждат? Ами защото са заченати в грях. И те ходят по мене, миличките, молят, моля ти се, вземи ме, вземи ме, моля ти се, чичко, вземи ме при тебе. Да ти се скъса сърцето. Защо е това така? Греха. От греха. И така, нали, събрали това, дадели му. Ето го тук. Брат Христо, занеси ги на Йордан. Дай му ги на Йордан и върнете това. И така, Господ да бъде с Йордан, но Йордан е, търси работа и се обърни към брат Христо, той да ти помогне, ако може, некъде, нали каза, че некъде търсят работа. Казах, аз му казах. А, ти си му казал. Добре. Добре. Така, продължаваме, стигнахме до глава номер 16. Евангелието на Йоанна, 16 глава. Това ви казах, за да не се съблазните, те ви изгонят от синагогите, настъпва дори време, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че при нас е богослужба. И тъй ще постъпят от вас, защото не познаха нито отца, нито мене. Но казах ви това, та кога дойде часът, да си спомните, че аз съм ви казал, а отначало не ви говорих това, защото бях с вас. А сега отивам при оногова, който ме е пратил и никой от вас не ме попита къде отиваш. Но задето ви казах това, сърцето ви се изпълни с тъга. Аз обаче ви казвам истината. За вас е по-добре аз да си замина, защото ако не замина, утешителят няма да дойде при вас. Ако ли замина, ще ви го пратя. И той, кога дойде, ще изобличи света за грях, за правда и за съд. За грях, че не вярват в мене. За правда, че аз отивам при отца си и няма вече да ме видите. За съд, че князът на този свят е осъден. Имам още много да ви говоря, ала сега не можете го понесе. А кога дойде оня духът на истината, ще ви упъти на всяка истина, защото от себе си няма да говори, а ще говори каквото чуе и ще ви възвести бъдещето. Той мене ще прослави, защото от моето ще вземе и ще ви възвести всичко, що има Отец е Мое. Затова казах, че от Моето ще вземе и ще ви възвести. Още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и вие ще ме видите, защото отивам при Отца. Тогава някои от учениците му си рекоха един други му, що е това, дето ни казва още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите. И че аз отивам при Отца. И си думаха, що е това?
дето казва още малко, не знаем какво говори. Разбра проче Исус, че искат да го питат и рече им, за това ли се питате един други, дето казах още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите. Истина, истина ви казвам, че вие ще се разплачете и разридаете, а светът ще се възрадва. Вие ще бъдете наскърбени, но скръбта ви ще се обърне на радост. Жена кога ражда и има болки, защото е дошъл часът ѝ, но след като роди, младенеца от радост не помни вече мъките, защото се е родил човек на света. Тъй и вие сега сте наскърбени, но аз пак ще ви видя и ще се зарадва сърцето ви и радостта ви. Никой няма да ви отнеме. И него ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, каквото и да поискате от Отца в Мое име ще ви даде. До сега нищо не сте искали в Мое име. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Това ви говорих с притчи, но настава час, когато няма да ви говоря вече с притчи, а открито ще ви известя за Отца. Него ден ще поискате в Мое име и ще ви... И не ви казвам, че аз... И не ви казвам, че аз ще помоля Отца за вас, защото сам Отец ви обича, задето вие ме обикнахте и повярвахте, че аз съм от Бога излязъл. Излязох от Отца и дойдох на света, пак отивам, пак оставам света и отивам при Отца. Казват му неговите ученици, ето, сега открито говориш и никаква притча не казваш. Сега разбираме, че знаеш всичко и нямаш нужда да те пита някой. Поради това вярваме, че си от Бога излязал, отговори им Исус, сега ли вярвате? Ето настъпва час и настанал е вече да се разбягате всякой у вас е. И мене самичък да оставите, а аз не съм самичък, защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Амин. Така, може да се... Това е времето преди Господ Исус Христос да го арестуват, да го разпънат и така. Той ясно предупреди своите ученици за това, което има да стане. И всичко това, което той каза, се изпълни. Всичките негови ученици бяха преследвани, гонени, бити, убити, загинаха. И това гонение на християните продължава и днес. Имало е гонение в България, сега има несвобода да проповядваме Словото Божие, но въпреки това ония, които говорят истината, пак ще бъдат преследвани, пак ще бъдат гонени и в наше време. Може да ви се разсърдат, но ние трябва да говорим и истината. В света София дойде един от свещеник от Канада и започна да проповядва. Църквата Света София са препълни с народ, но наскоро след това свещеника замлъкна. И аз отидах при него и го питам, какво става? Ела да ти прочета окръжното на Светия Синод. Проповедта ми да не бъде повече от 5 минути. Какво мога да кажа на народа за 5 минути? Продължават да преследват законът, ония, които проповядват Евангелието, говорят истината и търсят начин да им затворят устата. Бехме в, поканиха ни в Стара Загора от една църква, не им разрешиха в православната църква, но тогава католическата църква
ни даде църквата да направим евангелизация. Католическите свещеници ме попитаха, ще ви пречим ли, ако сме между вас, нали, да ви оставим църквата, да не ми притесняваме. Викам, няма да ни пречите, стойте и вие тук, слушайте какво говорим, да не ви па нещо да сгрешиме, да се объркаме. И тогава имаше един свещеник там, който постоянно, когато задаваха въпроси, той ставаше да отговаря вместо мене и хората се разбунтуваха, викаме, млъкаве ми, ние сме поканили Петър Велев, не се те поканили, теб те познаваме в Стара Загора. Но попитах какъв е този човек и се оказа, че той е бил свещеник на една църква, която се е напълнила с народ. Но са дошли неговите началници и са му казали, какво правиш? Ти си превърнал църквата в протестантско сборище. Какво е това толкова народ? А той човека казва, нищо друго не съм проповядал, освен това, което е по канона на православната църква. Нищо друго не съм проповядвал. И така ние виждаме, че извън става преследване и гонене на ония, които говорят истината, които проповядват истината. Ще се намерят начини да им затварят устата, да се опитват да им затварят устата. И така ще бъде. И затова Исус ни предупреждава. Говорете истината. Ето аз казах тая истина. И сега като ме чуят православните такива ревности православни християни, ще настроят срещу мен и ще кажа, той е еретик, той е сектант, какви ги говори, ами говоря истината, това е истината. Това е къде е свещеника от Канада, Веселин. Защо му забранихте да проповядва? Защото се напълни света София с народ. Защо му забранихте на този човек там в Стара Загора? Защото се напълни църквата с народ. Народът е изнаден да чуе Словото Божие. А не мън под носа си, нищо не се разбира. Аз отида в православна църква и нищо не разбирам. Опитвам се, отида на първия ред, така си сложно хото да разбере, че не чувам. Малко да засили. Той да се изпълни обряда, без да се каже живото Божие Слово, това, което е записано тук. И всичко това ви казах, за да не се съблазните. Да не се съблазняваме, ако ни гонят. Да не се съблазняваме, ако ни ходят. Да не се съблазняваме, когато говорим истината и настъркват срещу нас. Да не се съблазняваме, ние трябва да говорим. Ние говорим истината не за да се препираме, не за да се караме с хората, а да кажем на хората истината. Защото Светия Кирил и Йерусалимски казва, ако некои свещени, ако некои владика, ако некои епископ говори и допачава писанията и некои го слуша и не го изобличава, той ще бъде съден като съучастник. Чувате ли ме? Ако некои пастир говори неистини и той го слуша и за да не си развали отношенията с него, не му казва истината, той ще бъде съден като негов съучастник. Като негов съучастник. Затова ония пастири, които проповядват, че Дева Мария е родила още 5 деца, трябва да бъдат изобличени. Ако вие не ги изобличавате, да, слава на Бога, слава на Бога, вие ще бъдете съдени като съучастници. Като съучастници. Чули? Чух. Айде, там, при него. Видяли? Знаете, там. Разказвал съм ви, че една стара сънувала, че отива в небето и там ангелите проверяват хората, които идват от земята и ги питат, носиш ли нещо от земята? Не. Я да видим. Влизай, отваря се вратата на небесното царство. Ти носиш ли нещо от земята? Носа настрани. Друг. Носиш ли нещо? Нищо не носа, ама на гърба ти нещо е закачено. Ама не съм го видял. Дължен си да си го видял. Там. Ти, който си зад него, видя ли това, което е закачено там на гърба на твоя приятел? Видя го. Каза ли му? Не съм. И ти там. И ти там. Ние сме задължени да говорим истина. Независимо от това, как ще реагират хората. Независимо.
Исус ни казва как ще реагират. Ще ни намразят, ще ни мразят, ще говорят лъжи, ще измислят клевети срещу нас. Да не ги мислех си да си напиша на един списък всичките клевети, които съм чул да се говорят против мене. Всички клевети, които съм чул да се говорят против мене, само за шпионаж. Английски шпиони, американски шпиони, болшевишки, агент комунистическо, куче сръбски шпиони, еврейски шпиони, още не знам къв шпиони. Още не са ме измислили да ме слагат. Шпиони. Вие вярвате, че аз съм шпион. Обаче защо го говорят? Ами защото им говоря истината. Като им кажа истината, като им казах на бачовек Киро истината, 81-ма година, да се молиме за Украина и Русия. Да се молиме за Украина и Русия. Святия Дух казва, нещо ще стане между Русия и Украина, да се молим. О, болшевишки агент, комунистическо куче. Това ме кръстиха веднага. А сега тия дето ме нарекла болшевишки агент. Господ ще ги попита, ами вие защо не го послушахте да се молите за Русия и Украина? Ами защото мислехме, че той е комунист. Ами мислите, вие мислите, ама проверете тогава, говорете. Не, да не се съблазните, когато ви подгонят, когато говорят против вас, когато ви наричат еретици, когато говорят, че ние вие лъжете. Нали, не се страхувайте, но говорете истина. Говорете това истинско евангелие, което сега тук говори за Святия Дух. Че ще изпрати Святия Дух. И сега има, нали, учители, които казват, че Святия Дух е произнесъл от Исус. Не от Отца, а от Исус. А други казват, че и от Отца, и от Исус. Какво пише тук в това Евангелие? И аз искам да им кажа на всички 1 милиард и 300 милиона католици. Ето какво казва Господ Исус Христос. А кога дойде Утешителят, когото аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца. Исус го казва. Е, какво да кажем? Ами Исус го казва и е записано тук в Евангелието. Какво има да спорите? Ма не може да се спори. Ама не, ние мислим. Ама не може да мислите. Вие може да си мислите какво си искате. Който изхожда от Отца, той ще свидетелства за мене. Това е първата задача на Святия Дух. Да свидетелства за Исус. Да свидетелства за Исус. За вас е по-добре, за да замина, защото ако не замина Утешителят, няма да дойде. Ако ни замина, ще ви го пратя. И той, кога дойде, ще изобличи света за грях. Това ще прави Святия Дух. Какво прави сега Святия Дух по авоните? Просперирашто християнство! Не се притеснявайте! Радвайте се! Я ще пиете и се веселете! Няма проблеми! Просперирашто християнство! Това ли говори Святия Дух? Това ли говори Святия Дух тук в Библията, питам? Или казва нещо друго? Кога дойде Святия Дух, какво ще направи? Ще изобличи света за грях. Това ще прави. От амвоните трябва да се чуе. Брати и сестри, грешници, покайте се. Брати и сестри, грешници, обърнете се. Господин президент, покай се. Господин министър-председател, покай се за греховете си. Министри, покайте се. Покайте се, ще горите в ада, вие, които лъжите народа и които грабите. Грабители, покайте се. Министри, не лъжете народа, за да гласува за вас. Депутати, престанете да лъжете. Спомням си, когато един от президентите трябваше да избираме втори път един президент и една жена му казва:
Ама е, моля ви се, излъжете го този народ нещо да гласува за вас, бе. Вие не разбрахте ли, че той е прост народ, вярва на лъжци и на мошеници. Излъжете този български народ да гласува за вас. Той вика, не, няма да лъжа. Ами тогава вика, няма да ви изберат. И верно не го избрахте. И сега онзи ден говори по телевизията и го питат, защо така стана? И той каза, защото ме предадох. Защото ме предадох. И той какво трябва да каже? Предатели, покайте се, ще горите в ада. Предатели, покайте се, ще горите в ада. Това трябва да се говори. Не се предоставяйте просперитета. Вчера слушах един проповедник, американец. Бог да го благослови, че говори против този просперитет. Това е лъжливо учение. Разберете, това е лъжливо учение. Не го вярвайте. Само положително мислене. Никакво негативно мислене. И представете си, сега заболяви зъба. Ей, тук има един зъболекар. Заболяви зъба, отивате при един зъболекар и той каже, какво има болина? Ами ти си мушар, бе, нямам такова нещо, бе, свиркай си, бе. Отива при втория заболекар, той му казва, ми трябва да те прегледаме, дай да видим какво е, каква е работата. И той слуша първия, свидете ли си отива, обаче през нощта не може да спи. Болката се увеличава. Той отива при първия заболекар. Абе, вземи малко смратника, жабури се, там и ще мине. Жабури се, човек обаче не му минава. Отива при първия, абе, вика, абе, дай да видим да направим снимка, бе. Дай да, ама другия заболекар казва, че нищо не бе. Абе, дай да направим снимка, бе, може да имаш гранулом, бе. Тоя гранулом после ще премине още по-нещо лошо и да ти се увреди и коста. И ти кого, кого трябва да послушаш? Това нето ти казва, нямаш проблеми. Отивай си, нямаш проблеми, зъбът ти е здрав. Или трябва да отидеш при други да кажеш, дай да направим снимка. Имаш гранулом. Трябва да лекуваме зъба. Обаче истината е такава. България има ли гранулом, заболекара казва, трябва да се вади зъба. Така ли е, господин заболекар? Заболекара казва, че трябва да се вади зъба. И зъбите се вадят. Обаче, сестра Мария ме заведе при една. Нали ти ми даде тая? Ливанка ли беше? От Ливан. А, ли не помниш? Дахер. А? Дахер, доктор, дахер. И тя ми казва, аз зъби не вадя. Аз зъби не вадя. Всеки зъб може да се лекува. Всеки зъб може да се лекува. И отивам при моята заболекарка в завода, където работя. И казвам, абе тая арабка там на Сулманка каза, че всеки зъб може да се лекува. И тя казва, да, ние знаем заболекарите, че всеки зъб може да се лекува. Обаче, като стане гранулом, по-добре е да се извади, за да нямаш проблеми с зъба. Е, викам, може и това зъб да го излекуваш? Може би, ама един месец ще идваш тук през ден да ти слагам лекарство. И аз един месец ходих при нея да ми слага лекарство и той беше това куче ски тук от десната страна. И тая жена го излекува, отдолу течеше гной тук под зъба. И тя го излекува. Може да се излекува. Ама кога? Ама когато отидеш при заболекара. А не когато ти казва, бе, няма проблеми, не се притеснявай. И тази Ливанка, между другото, ми каза, на българските заболекари се плащат и се дават премии за извадени зъби. Колко повече зъби извадиш, получаваш повече премии. По-късно, вече са разделени заболекарите на заболекар-хирург, който пък се занимава само с вадене на зъби. Да извинява сестра Теменушка, но тя ме прети при един заболекар, който бил много известен в цяла София на площад Славейко. И точно над него имах също така болен зъб.
И той ми повира човека и чисти ми, повира ми и му се обаждам на другия ден, викам, бе, боли ми зъба, вика, не може да те боли. Абе, как да не може? Абе, не може да те боли ми човек. Ето го, проспериращия пастир. Абе, аз ти кажа, че ми боли зъба, той вика, не може да те зъба. Аз съм очистил зъба, не може да те, не от зъба. Не от зъба. И тогава отидах при мой братовчет за болекар, той беше пенсионер вече и той го отвори, очисти го отново. Не може да те, ето го проспериращи. Отивам пак един друг случай с заболекарите. Заболе ме зъб, отивам братовчет ми работеше в окръжна болница за болекар. Отивам там, нема го, кардиолога внезапно починал, а когато беше земетресение тук, той ме води при кардиолога, имах проблеми с сърцето, аритмия, не знам кой, той вика от земетресението, абе не от земетресението, аз не съм излизал, земетресението си лежах, не съм излизал, но да ме прегледаш. Той ме прегледа, стари, слегни, не знам кой, абе нищо ти нема, притеснил си се, нищо ти нема на сърцето. Обаче, той кардиолог преди мене си е заминал и моя братовчет отишъл по един час седат там на пост при него някакъв почет, уважение, половин час. И негова колежка вика ми, аз ще ви помогна, какъв е проблема, викам, боли ме тук един зъб. О, ще го оправим, не сяда едно то. Направи ми зъбър готово. Немаш проблем, вика. Обаче, като ме заболе през нощта това зъб, дето ми го направи колежката на братовчет ми, подух се, на другия ден отивам при него и вика, какво си правил, бе? Абе, викам, тебе немаше и твоята колежка, а не я немаше тогава там, те са на смени и са коса, немаше ти и твоята колежка, вика, аз ще опразват, о-хо-хо-хо, и смяса така. И какво съм? Еми каза, че е готово, нямам проблем. Ама аз имам проблем. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Имаш ли проблем? Не го слушай, той пастир, дето вика, не е верно. Ти си го образяваш. Ти си внушаваш, че имаш проблем. Абе имаш проблем, ми човек. Казваш проблема, покаймаш се, изповядваш си греховете и проблема се решава. Не става с... Аз не имам проблем. Господ е решил всичко, той ме изцерил. Висотовите рани, аз съм изцерен. Ама изцерен ли си? Не си изцерен. Отиваме с брат Тимчо в което е Пиримирци. Един младеж през зимата умира от студ, гладен и си написал на стената един дълъг лист. Аз съм изцерен, аз съм здрав, аз съм богат, аз съм щастлив, аз съм не знам какъв, аз съм, аз, аз, аз. Исусовите рани, аз съм изцерен. Ама цял списък, и го питаме се, това верно ли си го писал? Аз го вярвам, какво вярваш? А това вярно ли е в действителност, така ли? Нема какво да едеш, болен си. Защо ги вярваш тия учители? Защо ги вярваш? Ама те казват, че като го напиша и като го вярвам, всичко това ще стане. Ма няма да стане, бе, моето муче. Ти трябва да се фанеш на работа, да отидеш да наработиш, не да лежиш тук и да чакаш да бъдеш проспериращ християнин. Да лежиш и да чакаш да станеш проспериращ християнин. Трябва да отидеш на лекар, да се излекуваш, трябва да направиш нещо. Ти трябва да направиш нещо. Чухте ли ме? Ние трябва да направим нещо. Първото нещо е да отидем и да си кажем греха. Това сгреши. Това направи. Там откраднах. Там излъгах. И тогава нещата ще тръгнат. И Бог ще ти отвори врата. Но ще ти отвори врата да работиш, не да лежиш. Когато дойде демокрацията, имаш един брат Боби, отишъл при сестра Бойка Джамбазова и казал, не се притеснавай, сега демокрацията дойде, зарезвай работа, почвай да проповядваш. Напускай работа, Господ ще те храни. И тя казава, чакай бе, аз имам две деца, как ще ме храни Господ? Абе, ти чуваш ли какво Исус говори бе? Повярвайте на това, което говори бе. Защо се грижите? Ето, браните
Нито съдат, нито сеят, нито женат, Бог ги храни. И тя на полска работа, децата пищат там, няма какво да ядат. И тя си в една да продава на пазара нещо да работи. Настина, той иде дома и ми разказа цялата история. И, ама той ми каза, ето враните, не ама викам, абе Бойке, ти врана ли си? Бог говори за враните, ама ти врана ли си? Ама враните знаеш какво правят? Ами взимат и носят на вранчетата на малките и ги хранат. И те се трудат за вранчетата си. И слушайте тия проповедници, на полска работа, не се притеснявай, Господ ще те храни. Трябва да стане така. И така Господ ни предупреди, бягайте от такива проповедници, не се заблуждавайте и не привързвайте сърцата си към нищо земно и особено към парите. Защото дявола дава мило и драго дава некоя хубава християнска душичка да бъде унищожена. Той ще и намери пари. Тя ще спечели от тотото, ще спечели от лотарията и ще й намери пари, що ми иска пари, само и само да изземе душата. Само и само да изземе душата. За правда, защо? Защото не повярваха в Господ Исус Христос. Какво направиха? Видяха възкресението дъщерята на Яир. Видяха възкресението на сина на най-ската вдовица. Видяха и научиха за възкресението на Лазара. Видяха и научиха за изцелението на слепия Вартимей, на сакати, глухи, изцелени, безнуеми, освободени. Повярваха ли? Не повярваха. Защо? Господ ще ги съди. А Святия Дух сега като дойде, ще ги изобличи. Изобличава ли ви Святия Дух? Изобличава ги, но нема кой да слуша, нема кой да чуе, нема кой да види как Святия Дух изобличава. И сега ние благодариме на Бога за тия видения и откровения, които ни дава Господ, нали, за това, че Святия Дух ще ни предупреждава, ще ни казва за бъдещите неща. Нали, вие знаете, че на 26 януари тази година Святия Дух ми проговори и каза: реки от кръв ще загинат 100 000 души. Повярва ли някой? Не повярва. И вие не повярва. Ще загинат 100 000 души. Сега още не са повярвали. Сега пишат. Загинали са 40 000. Загинали са 50 000. Сега последни вчера отворих интернет да видя доколко са стигнали. Загиналите в Турция и Сирия са 59 127 души. Не са 59, 100 000 са, защото Господ го каза. И сега хитруват и лъжат и сега една страйк. Ти вика каза, че в Турция са загинали 100 000, трябва да се извиниш на хората, защото те слушаме, а тук по интернет научаваме, че са 50 000. И сега ще ви кажа нещо, което съм свидетел, аз съм го казал. По време на земетресението българската национална телевизия съобщи, че в Вранча е станало големо земетресение и много хиляди, много хора са загинали. Но България няма загинал човек. На другия ден се налага на мене, грешника, да отида в Свищов. Брат Тодор Диамандиев ме вика, неговата майка е починала и тя иска да бъде погребана в гроба на нейния съпруг. И ние взимаме с него тук тялото, на втори или на трети, заминахме за Свищов и отидахме на гробищата. И видяхме там, аз с моите очи, 9 души в един гроб, 8 души в един гроб, 5 души в един гроб. И попитахме там в гробищата и вика, сигурно са над 100 души загинаха. Обаче българската информационна система казва, но
България няма загинал човек. И вчера търса в интернет, отварям да видя, през 77-ма ли беше, коя година, загинали ли са българи, и тук сега вече пишат. 130 души са загинали само в Свищов. А тогава говориха, че нито един българин не е загинал. Какво е това? Лъжа! Лъжа на телевизията! Лъжа на информационните агенти! И защо лъжите, за да успокоите българския народ? И след 30 години ще ни кажат, да бе, еми имаше 30 души в Свищов, в някои села там са загинали, гръмнали са там травопостове, едва на косъм е било да се изсрине цялата система, осветителна система на България и България да бъде в мрак от това, но да не се плаши народа. Защо трябва да лъжите народа? Защо трябва да криете истината? Ще стане това, което Господ ти каза. А ние трябва да кажем истината и да кажем, господа журналисти, и сега с нощи отварям да видя доколко станаха загинените в Турция. 59 125 души. Всеки ден ги увеличават. Нали? От 50, после 45, 50, 55, 58, а с нощи са 59 и 123. И утре ще бъдат още. А аз ви казвам, че Бог казва 100 хиляди ще загинат от това земетресение. Край! А защо трябва да лъжите? Защо трябва да лъжите, господа от света, за да успокоите съвестите на хората? Няма да се успокоите. Ние трябва да кажем истината на хората. Идват още по-страшни неща идват. И затова, християни, опомнете се и покайте се, защото благодарим на Бога за това момче, брат Яне в Германия. И там е сънувал сън, че Исус Христос му говори и казва, църквите са пълни с фалшиви християни. Църквите са пълни с фалшиви християни. И ако не се покаят искрено, искрено ще ги измета от църквите. Това е Христос. Той ми обича, няма проблеми, изкачайте, рипайте, ломбуркайте, тупайте с барабаните. Църквите са пълни с фалшиви християни. Да се покаят. Да се покаят. С единия крак сме в църквата, с другия къде сме? С другия крак в света. С другия крак сме в греха. Християни, показва апостол Павел, нищо не чисто няма да влезе. Нито пияници, нито блудници, нито крадци, нито лъжци, няма да видят лицето на Бога, няма да влезат в небето там. Не се заблуждавайте, пияници, не се заблуждавайте, крадци, не се заблуждавайте, лъжци, няма да видите лицето на Бога. И какво? И третото, света ще изобличи света за съд. Този свят е осъден. Този свят е осъден. Говоря ви нещо, аз имах някакъв сън, че разговарям с свети Иван Рилски и той ми разказва пред някаква лаборатория, стъклена лаборатория там отстрани и ми казва, че какво идва върху целия свят. Най-ниската температура, която ще бъде на Земята, ще бъде минус 10 градуса. По-ниска температура на Земята няма да има. Ще духнат огнени ветрове, огнени ветрове, които ще запалят Земята. Шапките на Земята от лед ще се стопят. Нивото на моретата ще се повдигне. Дали, нивото ще се повдигне и какъв свят живот трябва да бъде. Разбира се, аз ви казвам, това няма да стане утре или други ден, но то върви натам.
то върви на там. Сега вчера бех на село, тая земя, където не съм я разкопал пролета, сега е бетон, все едно е тупа. Не може да се пробие. Цяло лето е напичало слънцето и е изпекло и тя е станала над печена тухла. И не се разбива. И не мога да я изкопа. И това ще стане. Защото тая теплина ще се увеличава. Тоест свят е осъден, разберете го. Не прилепявайте сърцата си към земни работи. Не се увличайте. Търсете първо небесното царство и всичко останало ще ви се придаде, ама не така, както казват проспериращите проповедници. Ще станете милионери, милиардери, няма такова нещо. Никой от апостолите не е бил милионер. Никой. Нито пък от тия светии и мъченици, които ги има в житията на светиите, ако някой е бил милионер, баща му или майка му, той веднага, когато е повярвал, е раздал милионите на сиромасите. И само един слушах в Португалия или Испания, беше милионер, който е раздал имотите на баща си и казва, не може да си представите каква радост изпитвам, когато раздавам парите на сиромасите. Радост ми изпълва Господ. Защото хората гладуват. Сираци, като Йордан, нема баща, нема майка, сираци, нема къде да спи. И други сиромаси. Има начин как да раздадете и да разпръснете. Но този свят е осъден. Този свят ще бъде осъден. Няма да има така на килограми Господ да ни праща в небето. Нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Нищо! Ама нищо! И затова царувах брат Димитър. Откровението 21-22 глава. За това говори. Нито блудници, нито прелюбодейци, нито кръци, нито лъжци, нито магиосници, нито окултисти няма да видят лицето на Бога. Няма да го видят. Могат ли да го? Могат, ако се покаят. Могат, ако се покаят. Този свят е осъден. За цът княза на този свят е осъден. Антихрист е осъден. Който е антихрист? Кой ми питаше? Ясен ли? Някой ми е писал там по скайпа. Не, майче. Труд беше, вика. Поне си го видял на сън. Какъв ли ми е пратил някакъв образ? Какъв е, не е важно. Ще бъде осъден. Заедно с тия, които са го издигнали. И ето аз трябва да кажа истина. И ще ме намразят. И ще ме намразят. Защо? Защото антихрист, сънувах сън, че го издигат. Франкмасоните. Франкмасоните, които управляват цялата западна цивилизация. Комунистите, които управляват изтока. Русия, Китай, Севера. Издигат антихриста. Едните са едното крило на антихриста, другите са другото крило. Едните и другите служат на антихриста. Служат на антихриста. Ще бъдат осъдени. Защото отпърлят Евангелието и казват, ние ще ви направим рай. Ние ще направим България рай. Ние ще направим Европа рай. Нема да я направим. Не можете да направите България рай, бе хора. Не можете да я направим. Няма да стане. Благодарим на Бога, че Той ни е дал едно кътче от рая, тая чудесна земя тук, и вода, и гора, и поля, и всичко, и езера, и реки, и всичко. Ние всичко умърсихме. Всичко умърсено. И не само те, но и ония, които служат на тях. Служат на масоните и служат на комунистите. Те също ще бъдат осъдени. Да знаят, да запомнят, да чуят от мене, че те ще бъдат осъдени, защото присъстваха на възцаряването му пастири
свещеници и владици присъстваха на възцаряването на Антихриста. Защо? Защото са си продали душите за земни материални облаги и за земна слава. За земна слава. Продали са си душите и ще бъдат осъдени. Да знаят. Ето Исус казва, че този княз ще бъде осъден заедно с всички негови поддръжници. Много имам да ви говоря, но няма да може да го приемете. Ето Исус, ако почне да говори, ние няма да го приемем. Ето аз ви казвам това, че температурата на въздуха ще стигне до 80 градуса. Не до 40, до 80. И знаете какво ще стане и как се живее при такава температура. И аз тогава си спомних, че е писано в Библията. И човеците ще се крият в пещерите и в земните бухнатини от жегата. Ще се крият там в пещерите, да им е ладовина. И викам, абе, защо ще ходят пещерите? Каква работа имат хората в пещерите? Ето защо. Защото температурата ще се вдигне. И се чудат къде да бягат. Защо? Защото не искат да се покаят. Света не иска да се покаят. Ако света се покая, ако, казва писанието, людите, които се наричат с моето име, какво направят? Се смират и кажат, ние сме грешници, ние сме нечестивци, се смират и се върнат от лошите си пътища и се покаят, тогава какво ще направят? Ще изцеля земята им. Ще им дам температура каквото трябва. Ще им дам нормална температура, ще им дам нормален въздух. Ще им дам нормален въздух, когато се смират. Но човеците искат да се кажат. Ти ли ще ми кажеш? Абе, ти ли си добре, бе? Ви ги говориш, това не е бедно. И апостолите не можеха да приемат това, което имаше да стане и което можеше да им каже Исус. А и сега не можем да приемем много неща, които Господ ги дава като откровения. Тия откровения, ако съм жив и здрав да направя една брошурка на тия откровения, това момче Господ го води, Святия Дух, това, което говори си е точно така, както го говори. Така си. Така е. В църквите има хора, които не вярват в Бога. Недрени антихристи, предатели, убийци, които рушат вярата на християните. Горко им ще горат в огъня. Те трябва да бъдат предупредени. Те трябва да бъдат изобличени. Какво ще прави Святия Дух още, освен изобличаването на света? Той ще прославя Исус. Това е което прави Святия Дух. Той ще прославя Исус. Това прави Святия Дух. Той не прославя човек. Той не говори, еди кой си е велик учен, еди кой си е велик пастир, а прославя Исус. Защото от моето ще взима и ще ви възвестява. Всичко, що има Отец е мое, защото казах, че от моето ще взима и ще ви възвестява. Още малко и няма да ме виждате. И пак след малко и ще ме виждате. Какво е това още малко? Още малко Исус ще бъде арестуван. Ще бъде арестуван, ще бъде осъден и ще бъде погребан. И още малко, т.е. 3 дена, и пак ще го виждате. И светът ще се зарадва, когато Исус бъде осъден. Светът се зарадва, когато Пилат каза, че им пуска Барава. Един убиец. Тия хора, свещеници, първосвещеници, книжници, фарисеи, които претендираха, че познават закона, а в закона е писано, закона е писано, че ако осъдиш, че ако оправдаеш виновник, ще отговаряш пред Бога. И ако заставаш на страната на виновния,
ще отговаряш заедно с виновния. В техния съд е записано, в техния закон е записано. И ако осъдиш невинен, ще отговаряш пред Бога за невинна кръв ти и потомството ти до четвърто поколение. За пролята невинна кръв, за кръвнина. Ако осъдиш невинен, ако направихте, зарадваха се, че освободи виновния и осъди невинния. Зарадваха се и света се възрадва. А кой се наскърби? Апостолите, майка му света Богородица, святите жени, които му прислужваха и беха с него, какво направиха? Разплакаха се, наскърбиха се, но след три дни отново се зарадваха, защото го видяха жив. Защото се представи и на 500 души наведнъж, негови последователи го видяха жив. И аз знам, че Исус е жив и се радвам за това, че е жив. И те ще се възрадват. Ще се възрадват апостолите отново. Вие ще се разплачете и разридаете, а светът ще се възрадва. Вие ще бъдете наскърбени, но скръбта ви ще се обърне на радост. И по-надолу жена, кога ражда, има болки, защото е дошъл часът ѝ, но след като роди, младенеца от радост не помни вече мъките, защото се е родил човек на земята. И апостолите не помнят вече страданията и мъките и скръпта, собствената си скръп, но Исус каза да помним Неговата смърт. Да помним Неговата смърт. Искайте в Моето име от Отца и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Искайте. Това ви говорих в притчи, с притчи. Но настава час, когато няма да ви говоря в притчи, а открито ще ви говоря и ще ви възвестя за Отца, че Отец, бащата на нашия Господ Исус Христос е и нашия духовен баща. Него ден ще поискаме от Него и Той ще ни даде това, което искаме, защото сам Отец ви обича. Вярвате ли това, че Бог Отец, Творец и Господар на Вселената, който по Негова заповед ще изгори тази земя, всичко по земята ще изгори, ни обича нас, грешниците. И така Исус излезна от Отца, дойде в света и отново напусна света и отиде при Отца, седна отдясно по Отца и сега е в тронната зала. Но дякон, светия мъченик дякон, го вижда, когато го убиват с камъни, че Исус стои прав в тронната зала и казва, вижда Исус да стои прав и да ходатайства за Него. И аз, когато го видях в тронната зала, го видях прав. Той се изправя като първосвещеник да ходатайства за нас. Когато некой от нас изповяда греховете си и отива при Бога, грешни, много грешен, Исус се изправя пред Отца, показва раните на ръцете си и казва, Отче, аз умрях за този човек, този човек повярва в мене. Ето, погледни на моята кръв, погледни през моята кръв върху него и не го наказвай. Прости греховете, освободи го от всичките му беззакония. Освободи го от всичките му грехове. И тогава Бог Отец ни възлюбва и ни приема, защото такъв е Той. Неговото естество е любов. Той иска да се спасат всички човеци. Той иска да спасат всички до един грешници. Но грешниците не искат. А има изговорени думи от Него, които не могат да се променят.
Той е творец на Вселената, той е казал нещо. Който не вярва в Сина е вече осъден. Който не повярва, ще бъде осъден. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. И той иска всички да повярват и да спаси. И накрая Исус им казва, сега ли вярвате? Ето, повярвахме, че ти идиш от Отца, че ти си. Сега разбираме, има нужда да те пита някой, защо ти всичко знаеш, поради това вярвам, че си от Бога излязал. Отговори ми с сега ли повярвайте? Чак сега ли повярвайте? Но слава на Бога, че повярвайте. Настъпва час и дошъл е вече, когато ще се разбегате всеки от вас, но да ме оставите сам, но аз не съм самичък. Аз не съм самичък. Аз съм изживял това състояние на сам, когато ме оставиха приятелите, църквите се опълчиха против мене, колегите от работата, роднините ми срещу мене, собствения ми, баща и другите роднини, и аз останах сам. И се почувствах сам. И казах, намирах се в Красна поляна, отидах да купувам някаква къща за 5000 лева, докато влезнах вътре в коридора, стъпих на дъските и крака ми потъна. Чупи се дъската и потъна ми и казах, тя е изгнила къща, какво да правя тук, и тръгнах към работата. И тогава, като отивах към работата, си казах, Господи, до тук мога да издържа, повече не мога. И Бог, Божието Слово каза, Бог няма да допусне да бъдете изпитани повече, отколкото може да издържите. Няма да бъдете изпитани повече. И казах, пали я тая земя, Господи, да гори и аз да горя и да се свърши всичко. И в това време съм минала по край детска градина. Децата е толкови. Е толкови. Деца се навързна, ловили за тела. И вика, чичко, чичко. И Господ вика, и тия ли да горят? И тия ли да горят? И тогава минавах по край църквата Свето Възкресение. И застанах на вратата. Било е някакъв празник. И свещеникът чете. А който остави дом, или жена, или баща, или майка, или деца, заради мен и заради Евангелието, ще получи повече на тая земя, а в бъдещия век живот вече. Това е, когато апостол Петър пита, а ние оставихме, какво ще получим? И го запомних. И като стигнах в завода, ме посреща един мъж и казва, седнал му, биш партизанин, къде да намеря противния участък? Викам, вървете с мен, аз отивам там. Кого търсите отпред? Некои си Петър Велев. Викам, аз съм Петър. А, така ли? И ние с вас заминаваме след няколко дни за Чили, с тях. Аз си смях. Викам, Абе, от Чили, бе, тук са ми послали заповед да ме съкръщават от завода, партийното бюро. Там е, той се ядоса, извади заповедта, министър Иван Пол да се командироват в Сантьяго, се едно Петър Велев и Стояне. Това, ти ли си Петър Велев? Аз съм. След 5 дена заминаваме с тебе. Но викам, това няма да стане. Абе, ще стане. Кой ми предложи? Аз. Познавате ли? Не ви познавам. Как ме предлагате без да ме познават? И ви попитах кадровика, абе тук има едни мотокари, електрокари, кой може да ги оправи някой техник, вика там от вашия завод? Абе има един в прототипния участник, бригадира на прототипния участник и на сервиза, той ще се изправи. Как се казва? Ами Петър Велев. Може ли трите имена? Петър Иванов Велев.
Написах ти името и преминиста. Не искам той да дойде с мен. Той да дойде с мен. Вие разбирате ли какво прави Господ? Е, това направи. И те скачат и на вратата. Другаря Владимиров, се срещаме на портала и той казва: имаш човек, имам. Не може ти да отидеш там без човек. А той беше ходил в дирекция на милицията на Ловмос и там ме викаха, че той казал, че аз ще избегам в Америка. И аз им казах: какво ще правя в Америка? Какво да правя в Америка? Аз не имам никой. А ще се върнеш ли? Ще се върна. Ще дойш ли да ли се обадиш, че се върнал? С удоволствие. И после отидах и им казах: ето върнах ли. Имаш човек? Имам. Знаете ли кой е това? Твореца и Господаря на Вселената. Той казва: Петър Велев, нема да го уволнявате. Защо? Защото аз, Твореца и Господаря на Вселената, казвам. Петър Велев да се минава за Сантьяго Чили. Ама не може. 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 Щом Бог каже, всичко може. Всичко може. Затова уповавайте на Бога. Уповавайте на Бога. Но ще ви изгонят, ще ви намразят. Защо бе? Защо ще го уволнявате? Пита председател на профкомитета. Аз съм работил 10 години в бригадата на Петър Велев. Какво искате от този човек? Дисциплиниран ли е? Да. Трудолюбив ли е? Да. И защо ще го върнат? Защото е християнин. Ма какво като е християнин бе? Абе и мохамеданин да е бе, какво ще го уволнявате? Обаче, духа на антихриста казва: не, той е християнин. Той трябва да бъде изгонен. Той трябва да бъде преследен. И така, усетих това чувство, че съм изоставен от всички, от приятелите си, от всички, което Исус го е усетил. Но не съм изоставен от Бог. И Бог казва: тръгвай за Чили. Молихме се на Бачо Киро: ау, една сестра, не отивай, виждам някаква катастрофа. Не има катастрофа, заминавам. Стана катастрофа, но Бог ме предупреди и аз не участвах в тая катастрофа. Върнах се жив и здрав. И така, Господ е Той, който ни ръководи. И помнете, ако сте истински християни, няма да ви ръкопляскат. Няма да ви ръкопляскат. И тук искам да кажа няколко думи. 6 часа разближават, трябва да се молим, за ръкопляскането. Знаете ли какво означава ръкопляскането? Окултизъм, запомнете го. Ръкопляскането е окултизъм, запомнете го това. Масова психоза. Това е истина. Има ли някой на моите години? Помните ли какво ставаше по времето на комунизъм? Като почне да ръкопляска партийния секретар и целият завод плескат и никой не смее да спре. Никой не смее да спре, докато партийният секретар не спре. И телевизията, тогава едва ли имаше и телевизия, радиото състояше събрание в завод 6 септември и след изказването на партийния секретар масови, бурни ръкопляскания, които преминават в възвишени овации към партията и правителството. Ето го, това е окултизъм, запомнете го. Не дейте да пляскате по църквите, това е окултизъм, масова психоза. И не се обръщайте наляво и надясно да полагате ръце, защото аз съм свидетел на хора, които пострадах и после не мога да ги развържем и освободиме. Не мога да ги освободиме, но момиче 14 годишно от Дупница. Обърни се сега наляво и положи ръце на детето, което е момчето, което е върху тебе. И това дете е обладано, и това дете казва, като положих ръце и ме скова нещо и аз съм вързана сега. И дайте да полагате ръце, без да ви е дадена власт. Моля ви се, Панчо ще ви каже,
Идва тук едно семейство от Чехия. Брат Панчо има право да изгонва бесове. Тръгва брат Панчо и после не може да се отърве от дяволи. Да. Не дейте да си играете с огън. Дойде един проповедник на дружба и аз му дадох думата и всички вие може да изгонвате бесове. И аз го спрях. Викам, чакай, децата могат ли? И децата могат. Маквай, маквай. Махай се от. Нямаш право да ме гониш, аз се... Питам Павел Игнатов, ти ли го прати? Аз не съм администратор. Както и да е, който ще да го е пратил. Е, тук се събирахме с Димитър Куличев. Идваха обладани хора и ние се молихме за тех. И някой от тех беше развързани и освободени. И една сестра заминава за Севлиево, заедно с дъщеря си идваше тук, дъщеря беше на 12 години. И това момиче събира учениците в Севлиево, излиза там в плейната, тя полага ръце и почва да, говори, да гони духове. И това дете я докараха тук вързана и обладана. От Севлиево. И децата имат право. Какво да правим с тия учители и проповедници? Трябва да се изобличават. Деца. Не може да гонат бесове децата, бе. Те не са наясно тия дечица. Моля ви се. Така, може да допълните нещо. Имате пълно право, ако не сте съгласни с мене, ако имате нещо да допълните, имате сега право да говорите. Но пак ви казвам, моля ви се, внимавайте с тия тропаници. Отново ми се обаждат от Германия. Много се шуми на вашите събрания. Какво правите там, бе? Какво правите там? Какво шумолите? Какво шумолите? Сега е тихо, нали? Обаче хората в Германия не чуват, че не се чува гласа ми. Нещо се шумоли. Дали пък някой нарочно не го правят, някои нечестивци да ни пречат и така нататък. И така, добре, има ли някой нещо да допълни или да пита? Сега е времето. Да питате. Е, брат Пешо, нали аз съм чула и от тук, че ние, например, християните, можем да полагаме ръце върху нашите мъже, деца или не? Върху собствените си деца можете. Върху собствените си деца можете да полагате да гоните. Аз съм свидетел, беше обладан Васко на Петко брат му. И неговата майка, като фана Васко, така и си сложи главата на корема му и като каза, Сатана, аз съм родила това дете, да се маха с детето ми в името на Исус, вън! И Васко беше освободен. Майка му извика тия думи, ма го извика с вяра. И Васко освободен. Майката, аз съм го родила това дете, да се маха с това дете. Имаш право на детето си да се молиш. Но на другите нямаш право, защото не знаеш какво са правили другите. Трябва да ги попиташ, ходили на врачка, викали духове. Трябва да се покае, да се покае човека. И когато се покае, ако Господ ти каже, тогава може. Ако не ти е дал власт, не дей. Защото много хора пострадаха. И не един и не двама. Не един и двама пострадаха, като почнаха да полагат ръце, защото им казват от това. Обърни се, наляво полагай ръце, ти полагай надясно и така. Не може така, не става. Ние може да се молим и за всички човеци и тук пак опираме на Тимотея 2, 4 или беше и така нататък, молете за всички човеци. Може да се моли за тия човеци, ама не може да полагаш ръце. Вие помните ли какво стана с Деджибе, когато положи ръце върху Криси? Помните ли какво стана с нея? Падна на земята, сестро Поли. Тя от любов, от желание да помогне. От желание да помогне. Освен това, сега да ми се сърди брат Пламен Петров, обаче това е истината. Той вика, Сатана е една блаха ли, какво я нарече там. Сатана е силен колкото една блаха. Е, тук беше Петромир. И Петромир, ние се молим и за Петромир. И аз се моля за Петромир и казвам, с
Сатана, в името на Господ Исус Христос ти заповядам, напусти тялото на Петромир. И Петромир като замахна е така, като замахна да ме удари, пестика му мина по крайността ми. Обаче почна да вика, лошо ми е, ще повърна, сестра Мария, Мария, нали знаеш, на Димитър. Тук беха такива клисари. Викам, веднага донеси един леген. Тя донесе един леген, помна, зелен леген, беше пластмасов, толкова голем. И продължихме, Сатана, излизай, излизай. Той почна да бълва пяна. Пяна от устата му се запени, ама пяна, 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 напълни половината леген. И тя, какво да го правя? Викам, хвърли го в туалетната. Страх ме! И аз го вземах, сипах го, измих го и се прибирам вкъщи. И изведнъж до радиото едно животно, маграмадно животно, като бивол, из главата на жаба. Ей така срещу мене, зинало да ме глътне. И аз лежа. Така беше при вечер вече. И аз казвам, о, Сатана, ти ли си дето излезна от Петромир и сега си дошъл да ме плачиш? Какво ме плашиш? Направил си се на отвратително живото да плашиш хората. И изведнъж, средата на масата, светна една червена петолъчка. Тънк! И от него, застана един мъж, около 2 метра, много красив, рус, с сини очи, с руса коса, красавец. И целият свети. Ма свети! В светлина. Целият свет. Обаче от него се излъчва студ. И аз почвам да замръзвам. Замръзвам. И казах, Сатана, моя дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Не съм те викал. Вън! Пил! Чест. Балха ли е, Сатана? Не си си играли с огън. За съжаление, след няколко години, какво става обаче? Научават, аз им казах тук, няма да говорите на никой, че сме се моли. А както беше при Исус, сега абсолютно същата работа. Исус им казва, няма да говорите на никой, че съм те изцерил. Идете и не казвай, само се покажете на свещеника, на прокажените, на другия. Не казвай никому. Той отиде и разгласи на всички. И от тук отиште и казали, там на Конгрешанската църква гониха някакви демони и отивам на Бачо Киро и неделя, ние в събота събирахме, в неделя аз си ходех на Бачо Киро. Брат Заре, вечна му памет, некои са си събирали некъде да гонат дявола, да изгонат дявола от себе си, да изгонат демоните от себе си. И аз съм там и го слушам и казвам, Господи, той е дявол, дето излезна от Петромир, моля ти се до вечера малко да го помучиш пастир Зарев. Маничко да го пратиш този дявол при Иван Зарев, да го помучи малко, да е малко по-милостив към такива като Петромир. И във вторник срещам сестра Евгения. Къде си ходила? Ходих на Бачо Киро да слушам глупости. Какви глупости? Абе Зарев през нощта срещу понеделник го мъчил някакъв демон. Ама каза, ама братя, ама то е страшна работа да те мъчи демон. Ама то не е играчка това, бе. Ама то е страшна работа. Страшна работа. Обаче, това го казах там пред църквата, не си прав. Как ще го праща да го... Малко, аз казах малко, не да остане при него, да не остане при Зарев, а мъничко да го усети, за да разбере и да знае какво говори. Да изгонат бесовете Димитър Количев и Петър Веле, да си изгонат бесовете от себе си. Защо? Защо го говорите, бе, братя пастири? Ами от завист! От завист го говорите! Нали едва Петромир е при вас, нали се молихте за него, нали всички сте кръстени Святия Дух? Защо Петромир не беше освободен? Защо? И ако некъде стане и сега ние научим, че в
циганската махла, некои се моли за болни, болните оздравяват и ние, а, не, не, там го нема Господ Исус Христос. Ама насекъде, където и да отидете, то е там. То е там. Разберете ми. Добре. Добре, увлекохме се пак, но това е истината. Не си играйте с огъня. Моля ми се, можем ли да гониме? Можем ли от себе си? Можем ли? Ако е дошъл Сатана, не те приемам. Махай се от мен. И затова моля на такива, като Антуанет, като Криси, като нека ми чуе и Норчето, като некои други, като Любомила, ако ти дойде такава мисъл, гони я тоя мисъл. Не те призна, махай се от мен. Моето тяло е храм на Святия Дух. Махай се. Дяволе, махай се от мен. Не те искам. Който и да е, може и при мене да е. Това аз му казах и той изчезна. Моя дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Махай се. Напускай дома ми. Добре, искам и друго нещо да ви кажа. Някои хора се оплакват, че домовете им те чувстват присъствието на демоничните сили, между които и Антуанет, между които и аз усещам нападенията. Имате възможност да ползвате кръвта на Исус. Заповядвам ви, магиоснически духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух, напуснете дома ми. Върнете се върху главите на магиосниците. Така пише Библията. Нажежените ви стрели да се забият в телата на магиосниците, докато се покаят. Тие, които го правят, да знаят, че тия стрели ще се върнат върху тях. И те се изпаряват. Между другото, трябва да ви кажа, че когато съм около 12 часа съм буден, ги виждам във видение. Това са летът. Не демони, какви ги наричаха. Те са демони пак. Магиоснически демони и бесове. И те могат да дойдат в дома ви. Използвайте и каденето. Знам, че сега целият протестантски свят се гръмне срещу Петър Велев. Използвайте, пише в Библията, докато има слънце и луна, ще се кади пред Господ. Докато има слънце и луна, ще се кади пред Господ. Тамяна е благоухание, но дяволите не бягат от тамяна, ако в дома ни има оръжие, ако в дома ни има книгите на Дан Браун. Вие чухте, повтарам, дано некои да чуе. Повтарам го това. Колко много сме се разправили с брат Стефан от Макоцево. Брат Стефан е... Изхвърли тия буклуци на Дан Браун, шестото клеймо, шифъра на Леонардо. Изхвърли ги от дома си, ще попадне дома ти под проклятие. И когато сина му беше в Пирогов и беше в кома от коронавирус, той ми се обажда по телефона, аз съм долу към Марци и му казвам, изхвърли ли книгите на Дан Браун? Не съм. Изсвърли ги, ако не ги изсвърлиш, сина ти Герасим ще си отиде, запомни какво ти говоря. Изгори ги ме човек. И той става, взима книгите на Дан Браун, излиза в градината, запали ги, изгори ги и му се обаждат веднага от Пирогов. Герасим дойде на себе си, ела да си го прибереш. Веднага! И брат Стефан дойде и сена е тук, където е Патриков. Е тук сена и го свидетелства това. Веднага щом изгори книгите на Дан Браун. Разберете го. Не може в домовете ми сатанински книги. Разберете го. Повярвайте ми. Няма да стане там, където има мърсотия, Святия Дух не присъства. Казах ви за някаква книга. Нещо чувствам аз, че има нещо съпротива дома. Подредих всички книги, проверих ги и на раклата се нал един кръстосал крака и ръце така, грозен, черен, сънувам, нали? Погледнах по раклата там, преглеждам книгите, всичко е библейско. Отварям стара книга, Живота на Исус Христос. И като почнах да чета вътре, такива хули против Исус, такива буклуци,
Некой ми е подарил тази книга. И аз съм я служил там, живота на Исус. Изгорех я и той заминава. Очистете домовете си, моля ви се, огледайте си. Огледайте си и не ги подценявайте тия неща. Не мога да присъствам там, където има грях. Не мога да присъствам. Разберете го, това го казва Господ. Не мога да присъствам там, където има грях. Добре, брат Христо, го заболе ръката. Накратко само, бактете, не да спориме, не да се препираме, а да споделя това, което съм научил от библейски учители за този стих. Спорене, защото тук се спори за този стих, колега. Първите му тя, втора глава от 1 до 5. Стигаме. Сега, всички човеци, там значи град, народ, целия, 12-те, да. Страна в Езекиил. Да. А това, което е твоята служба е по-отделно души, които трябва да се покаят. А тук всички. Пример, Бития 18 глава, Авраам ходатайства за Содом и Гомор, нечестиви. И пак всичко става по инициатива на Бога. Бог му откри. Бог откри на Моисей, слиза и долу с плочите, защото цар Зантиха. Бог говори на Езекиил, града, страната ще разура. Разура. В Битие Авраам почва да ходатайства за града, нечестивия град. От 50 сигна до 10. И от тия 50 до 10 Господ беше готов да прости на тия нечестиви човеци, без да се покарат, само заради това, че Авраам, неговия, молете се, не се смей. Не, без да се покарат. Абе, молете се, не пише за това. Чакай. Нема не да спорим, не ме прекъсвайте. Нека се разбираме. Бог беше решил да пожали Садам, а Содом и Гомор. Ако беше сигнал до... До един. До 10. До 10. 10. Нямаше 10 и той изпълни това кое. По правда ги унищожи. Но пак своите извади. Сега, Моисей. Моисей ходатайства за 12 изрева пара цялата целия народ. Ходатайства за народа. И какво се получи? Бог каза, по думата ти прощавам. Това е. Айде ме, брат, Христор. Айде направи го, бе. Не, брат Петре. Не съм свършил. Не съм свършил. Цитирам 32 глава от Хисот за златното тое. Бог каза, Моисей, ела при мене, всички ще ги изтребя. Моисей се моли, молите се, Господи, така, така, така. И Господ, ама какво каза Моисей? Числа. Я кажи, какво каза Моисей? Ще трябва да го чета. Аз ще го припомня. Нека да, земи моята душа. Земи моя живот, земи моята душа, а прости на този народ. Така и? И какво отговори Господ? Който е съгрешил, пред мен неговата душа ще взема. Но става просто, че народа го запази. И изтрели там само някои, които се... Който е съгрешил пред така, Бога, него не ще го поразя, а не тебе. А не тебе. Братска, Петре, сега, в числа, това е края вече на това предел възда там, пак ядосаха Господа. Искаха да избият с камъни Исус Нави, Халев и Моисей, че ели какво си, що си. И Бог каза, дотегна ли вече да слушам тия. Ела пак, от теб ще направя много, те ще ги унищожа. И Моисей пак ходатайства. И Бог каза, по думата ти, прощава ви. Да, прощава. Така. А на Датан просили го. Кое? На Датан, дето взема чулчето злато. Тие са, които се закоровяват, Бог си ги, както казваш. Ама на него простили му. Става просто за народа, брат. Не за лично са, за народ. Еми за народ, за народа, ама то народ не иска да се кае. Така, той не иска да се кае, но между тях има хора... Ти вярваш ли, че тия, дето са тук пред паметника, тия содомистите, че ти като се помолиш и Бог ще ги помолиш. Не, братете, това са... А, не смееш, защо не смееш? Не е това. Защото е нападнат тия бедове. Не е това. Това са конкретни нечестиви човеци. Говорим за народ, за страна. А те не са ли народ? Те не са ли български народ? Девет приз много добре го обяснява в Ходатайство 1. Некои ми казаха, че им пробутвам, Елико, защото съм не пробутвам, това е Божие Слово, това са хора, които Бог им открил тези неща. Ходатайства за народ и накрая за Езекиил. Бог поговори. Само един човек,
Един човек, намери, който да хода тази сатан за стане... Еми, айде бе, ето ти си този човек. Чакай, не ме прекъсвай, брате, нека свършим сега. Ето ти си този човек, бе, сподатай се за българския. Нека свърша, нека свърша. Прекъсни го, защото това е 77-ми път. Не 77-ми. Добре, чакай. Сатълдона говори за пръв път. Трябва да има край. На теб съм говорил 70 пъти, но тук не съм го говорил. Искам да се сложа край от това. Телеприз и други има, не съм прочел, учебник, който учат, за като народ, като страна, каза на Езекиел, намерени, обаче Езекиел не посмя и той разори страна. Така че това е ходатайство като цяло, в което има, казва Авраам, ще се унищожиш ли, ще се съсипеш ли, ти си праведен Бог и праведен ли ще пострада. Това е моето разбиране. А, праведен ли на тия, ами за това, той Господ показа милост. И това са библейски учители, това не е мое измислене. Прощавайте за да. Кажи сега какво е било. Сега. Прощава, но има нещо, което каза на Еремия. А когато каза, че ще накаже този народ, че ще ги прати 70 години робство. И Еремия нещо, и Езекиил, и Еремия питаха за себе си какво с тях ще стане. Достатъчно ви, че ще запаза душите ви. Достатъчно ви. Ще минете през това робство и вие. Макар че сте пророци, макар че сте Мойсей, макар че сте Исус Навин, ще минете и вие през това робство. Ще минете. Сега. Да застане един човек от България, ми айде ми, брат Христос, застани и кажи, Господи, ето, вземи душата ми и той български народ го обърни. Застани и извикай. Ама не, някой друг да извика. Патриарха да извика, или Пламен Петров да извика, или Илия Миланов да извика, айде Илия Миланов и Пламен Петров да ги сложим и там на... да се пържат на огъня, а ние от тук да викаме, да им даваме акъл, какво да правят. Кажи, брат Патрико. Имам предложение да се назначи един ден и час, да се изясни този въпрос, ако на някой не е известен, освен на брат Христо, значи и на него, ако той пожелае. Така пожелае. И да приключим с тази тема. Защото, извинявайте, темата е сигурно повече от 10 години. Ма вижте сега, защото сестра Цецка поставя въпроса. Може ли ние да се молим за изцеление на нашите деца? Можем ли, разбира се. Можем ли да се молим и за детето на комшията? Можем ли ние да се молим, но не можем ли да гоним бесовете, ако това дете се занимава с окултизъм? Ако майко му е магьосница, няма да стане. Няма смисъл. Може ли да се молим и за хора, които са явни антихристи? И ето, Господ ни даде пример. Това пример го дава Святия Дух, не го измуквам из пръстите си. На това място, където седи брат Патриков, става един младеж и казва, моля ми се да се молим за Слави Трифонов. Слави Трифонов е тежко болен. Слави Трифонов ще умре. Моля ви се да се молим. И там некъде става още един човек и каза, моля ви се за неговия приятел. И той е болен. Да се молим и тия хора ще умрат. Тия хора ще умрат. И аз дойдох тук и казвам, да се молим. И предложих брат Христо да се помоли за Слави Трифонов. Нали? Защото е болен. Обаче, какво се отговори? Аз вярвам, че това е отговор на брат Георги от Святия Дух. Не може, той е запечатан. Защо е запечатан? Той е станал сатанист. Той е станал сатанист. Даваха по телевизията гърба му. Гърба му е един кръг на гърба. Как се казва това? Татуировка. Татуировка на черен кон и пише на английски. След мен смърт. След мен смърт. Той се е поклонил на Сатана. Той е станал антихрист. И ние сега да се молим и за този човек, Бог да го благослови. А на другия ден, аз ви казах, нали, миналия път, слушам, нали, по интернет казват, че
Слави Трифонов му е станало много лошо в Пловдив и той е извикал на приятели си: «Умира, умира, много умира, ме чуваш, спирай, спирай!» Обаче вместо да спира, той натиснал гъста: «Бе, ти чуваш ли се, бе? Защо не спираш, бе? Предпочитам да умреш в болницата, отколкото тука.» И му закарва болница. Преглеждат го болницата лекарите и казват: «Ти си здрав, бе, човек, няма ти нищо. Ти си здрав, болен си от паника така.» И аз ви казвам да се молим за Слави Трифонов. Предлагам на брат Христо да се моли за Слави Трифонов. Да, ще се помоля като за невярващ човек. Ами помоли се като ходатайствена молитва, Господ да го спаси, Слави Трифонов. Защо не искаш да се помолиш? Нали, ако може, ние да се помолим. Нема да се помолим. Безбожниците трябва да бъдат наречени безбожници. Антихристите трябва да им се каже, че са антихристи. И че са безбожници, защото отиват в ада. Тогава ще им помогнем. А не, абе вие верно сте безбожници, ама ние ще ходатайстваме пред Бога за вас и Бог ще ви помилва. Това е твоето учение, брат Христо. Безбожници! Не се притеснявайте, имайте положително мислено. Антихристи, богохулници, имайте положително мислене. Ние ще се помолим там в молитвеното събрание и Господ ще ви помилва с ходатайствена молитва. Ще ги помилва ли? Не. Нема да ги помилва, бе, брат Христо. Ама моли се колко си иска за тия безбожници и богохулници, бе. А ви има Слово Божие, което казва: който похули Святия Дух, няма да му се прости ни на този свят, ни на другия свят. Не един ходатай. Цялата земя, всички християни да ходатайстват за един човек, който е похулил Святия Дух, няма да му се прости. Чувате ли ми какво ви говоря? Исус Христос няма да отстъпи от думите си. Той няма да отстъпи от думата си. Здравко от банка. Похулил е Святия Дух, няма да го изцели. Ама ние ще се молим, молете се. Ама брат Петър е лама, няма какво да идва. И да идвам, няма да... Господ с вас. Довиждане, Господ с вас. Какво прави малко? Добре ли? Расте и хубаве. Расте. А, така, да сте живи и здрави. Бог да ви... Много здраве на Калоян. Специални поздрави. Благодарим. Чао. Така, разбрахте ли ме добре? Може да се молим и за целия свят. Господи, моля те, отложи наказанието на този свят. Моля те, отдръпни гнева си от Сирия и от Турция. Сирия и Турция правят планове да унищожат Израел. Нема да могат да унищожат Израел. Няма. Няма да стане. Кажи милост, Господи, над Гърция. Гърците да се покаят. Покажи милост над Италия. Италианците да се покаят. Да се покаят. Покажи милост, Господи, още малко. Ама те там празнуват Дионисий, Бог на виното. Еми да си празнуват Дионисий, нека Дионисий да ги пази. Дионисий да ги пази гърците, защото ние сме смеяли: «О, гърците са много по-набожни от българите, гърците са вярващи, гърците 40 дена фестивал на Дионисий». Какво значи фестивал? Фест, празник, вал, празник на валите. И гърците празнуват празника на валите, а ние да ходатайстваме за те, Господ да ги помилва. Ама те не знаят. Ели тия тук от Перник, дето вилнеят с тия, какви беха? Кукерите. Ама същото ще дойде върху Перник. С тия кукери ще си дойде време. Бог ги търпи, търпи и ще ги помете. И сега, брат Деян е в Германия и вижда видение. Тупа с барабаните, блъскат с барабаните и Исус е в църквата, излиза и му казва: по църквите е пълно с фалшиви християни. Ето идва време, когато ще бъдат изтребени. Фалшивите християни по църквите ще бъдат изтребени. Фалшиви християни, опомнете се,
Покайте се, това трябва да им кажа. Господи, моля ти се, фалшивите християни не ги наказвай, ще ги накажа. Що ме казал, ще ги накажа. Думата имаш. Отговарям на брат Тодор. В Буйнаван имаше една практика, брат Петре, един път месеца въпрос и отговор. И ги прекратихме, защото ставаха спорове. Да. Дениния, като си каже нещо и държи на неговото и вика, не, така и... Извън събрание. Извън събрание. Извън събрание. Сега, това не е мое, затова ако се съгласи с него, аз ще пусна проповета на Дерек Принс и ще прочета проповета на Кенет Хеген. Не, не съм съгласен. Добре, брате, аз само казвам. Защото това не е мое учение. Това е учение на библейски учители с проповед живота. Аз искам от тебе да пуснеш една проповед на Исус Христос, не на Кенет Хеген. Не за той, не на оне. А една проповед на Исус Христос. Избери си едно Евангелие, една глава от Евангелието и я пусни и ние ще я слушаме. Но Кенет Хеген, Дерек Принс, 20 години е бил пастир в Англия, Лондон. 20 години. И когато отива в Африка и гони духове от една обладана жена, дявола му отговаря и му се присмива. Вика, няма да стане. Защо? Защото ти не си просветен. На английски език му говори. Ти не си просветен, Дерек. Не си просветен. Аз, дявола, знам абсолютно всички човешки езици и наречия. Дерек Принс, пастирът 20 години, не е знаел, че дявола знае всички езици и наречия. Той е знаел, но не го е вярвал. И сега 50-ните християни отвърлят Дерек Принс, защото е казал тия думи, че с говоренето на езици няма да стане. Ма няма да стане, иди при некоя обладан и му говори на непознати езици. Ми няма да стане. Няма да стане. Той дявола знае тия езици, ама той не знае това, което е между човека и Святия Дух. Той не го знае. И затова Дерек Принс е човек. Вие знаете за Кетрин Кулман ли беше, коя беше тая, която гониш бесове? Да, Кетрин Кулман. И накрая какво стана? И те отстъпи. Нали знаете за Бранхам? По времето на Бранхам има възкресени хора. Изцелени хиляди болни от различни болести. От раци, от тумори. И накрая Дерек Принс става учител. И Господ му каза, не съм те призвал да ставаш учител, а те призвах да се моли за болни. И той почва да получава, както брат Христов, че това трябва да бъде така и това трябва да бъде иначе и Бог го отстранява. Разберете ме, не става така. Няма да става. И аз ви казвам сега, Дерек Принс. Дерек Принс си става идол. Аз го почитам, уважавам, знам много неща. Имам му книгите, имам му за поста, за другите работи. Съгласен съм с него, но с някои неща не съм съгласен. Например, той пише за поста, колкото и да е болен човек, ако застане в пост и молитва 5, 10, 20 дена, Бог ще го изцери. А аз съм свидетел на хора, които се разболяха. Един футболист от Перник, какво беше това? Техният футбол. Миньор Перник. Гошо се казваш. Застана в пост и молитва 20 дни и се разболя. Блокираха му бъбреците. Ако застане в пост и молитва, Бог ще го изцери. Ще го изцери, ама може да не го изцери. Затова човек трябва да си прецени силите. Можеш ли да застанеш пост, ако си болен от бъбречна недостатъчно? Можеш ли? Можеш ли да застанеш от сърдечна недостатъчно? Направи си сметката. Не, не, Бог е задължен. Ти като застанеш пост, Бог ще изцери. Не е задължен абсолютно нищо Бог да изцерява в който и да е. И затова не си правете идоли от никого. Нито от Бранхам, нито от Осбор. Осбор също изцерява болни. Нали, слава на Бога. Говори верни неща. Нали, много хора се изцерят. Но той е човек, той не може да ми бъде Бог. И затова ви казвам, моля ви се от никого и от мене не си. Петър Велев каза. Какво е казал Петър Велев, не е важно. Исус какво казва? Исус какво казва? Святия Дух какво казва? Това е вярно. Другото бягайте. И не ми е Очман ли, и той е он. Знам, чел съм у книгите на Очман ли.
има оттенък на източни религии. Нали това, ако правиш, той там е живял това, отсмали. Чо също. Нали? Пастир Чо. Много верни работи. Обаче той си има влияние от тези източни религии. Той не може да ми бъде Бог, пастир Чо. Йонки Чо. Да, уважение. Слава на Бога, употребявал го е Бог. Ама моя Бог се казва Исус. Исус Христос от Назарет. Никой друг. Никой. Илия Миланов. Да, четах и ви съветвам да прочитате четвъртия мъж. Книга и царения, помазание. Чувстваш помазанието. Обаче накрая заглъхва. Заглъхва. Защо? Защото почва става член на 50-ния съюз и Господ започва да се оттегля. Нема... Почвате ли да рекламирате 50-ния съюз, баптизъм, методизъм, Господ ще се оттегли. Господ ще се оттегли. Разберете ми. И защо стана така? Сега и лъжат тук разни... Тя ми си сърди сега. Нема какво да ми си сърдиш. Илия Миланов мина през сада. Страхотни операции на черния дроб, на простата, на не знам кого. Той е бил в тежко състояние в болница. И защо Бог не го изцери? И защото така е решил Господ да мине там през болница. Нали? Така е решил Бог. Ама не, той не е бил в болница. Ама не е бил, ама е бил. И той излиза по телевизията и казва: бех много зле, в много тежко състояние, благодаря на Бога. Благодаря на лекарите, които се грижиха за мене, за да може да чуем и ние, да не отхвърляме медицината, да не отхвърляме зъболекарите. Боли ти зъб, Бог ще ми цари, няма да ти цари. Закъсняхме много с тия разправи. Сега, това е моята опитност. Не се молете за тежко болен човек, който не го познавате. Ще ви удари това демон и се чудите какво да правите после. И не слушайте никого, нито мене, нито брат Христо, нито който и да е. Не ходатайствай за човек, който е тежко болен, без да го знае. Без той да каже: отричам се, и да направи, да сключи мирен договор с Небесното Царство. И тогава ти си свободен. Ти си свободен да се молиш. Ели го питаш, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Кръстен ли си? Кръстен съм. Отричаш ли се от Сатана? Отричам се. Приемаш ли Исус за свой Господ? Приемам. Почвай да се молиш. В противен случай те съветвам да не се молиш. Съветвам те да не се молиш. Отиваме при един младеж. Искаш ли? Парализиран. Искаш ли да се помолим за твоето изцерение? Наскоро беше изцерена. Две сестри беха изцерени. Сестра Кети, пълна парализация след инсулт. Сестра Здравка Петрова, пълна парализация след Паркинсон. И двете бяха изцерени. И негови роднини и поканиха да отидем и да се молим за това момче. Младеж, вярваш ли в Бога? Вярвам. Вярваш ли, че Исус Христос е живял на тая земя? Да, вярвам, че е живял. Вярваш ли, че е Син Божий? Това не знам. Искаш ли да повярвам? Ами ще видим. А ти искаш ли да се помолим и за теб в Исус Христовото име, Господа те изцери, както тия две жени? В Исус Христовото име. А искам, но не в Христовото име. А в чие име? В името на Димитър Благоев. Викам: момче, Димитър Благоев е умрел. А Библията казва: не се молете на умрелите за изцерението на живите. Димитър Благоев е умрел. Той не може да ти помоли, но Исус Христос е жив. Искаш ли да се помолиме в името на Исус Бог да те изцери? Не искам. Чувате ли ме? Пред Бога ви говоря. Чао, моето момче. Ама няма ли да се помолиш? Ама няма да се помоля. Това означава твоята парализа да се лепне на мен. Когато беше изцерена Павлина Барковска, тя работеше в геоложки мини проучвания, това в конструктивния отдел. Бог е изцери и върни на работа. Директора на геоложки минни проучвания я вика и казва: знам, че ти беше тежко болна. Кой ти изцери? И тя казва: доктор Бобчев. Вика я нейният съпруг и казва: Желю беше, казва.
Казали на шефа, кой те е целил? Казах, че доктор Лоб. Отивай сега с мене, тръгвай да му кажеш кой те е целил. Ами молихме се на Бога, едни братя дойдоха, молиха се заедно с нас и Бог ме изцели. Може ли тия братя да дойдат да се помолят за дъщеря ми? Може. И ние отиваме с брат Цветко Траянов. Живееха точно срещу Свети Седмочисленици и точно срещу МВР там. На среща има един блок. Един блок горе се качихме, не помня на кой етаж. Едно младо същество на 21 година, майка на дете на една година се мета на леглото. И пищи, болно от рак на гениталите. Същото като Павлина Барковска, с метастази по тялото. И аз питам бащата, имате ли Библия? Да, ето е в библиотеката. Вярвате ли в Бога? Не. Искате ли да повярвате дъщеря ви да бъде царя? Не, не искам. Питам майката. Майката беше рускиня. Вярвате ли в Бога? Не. Искате ли да повярвате дъщеря ви да бъде царя? Не, не вярвам. Отивам при болна. Отивам при болна. Момиче, сега аз имах вяра и усещах, че Господ е с нас. Сега аз ще се помоля на моя Бог в името на Господ Исус Христос и Той ще прекрати болките ти. Тие болки, които са в тялото ти, ще спрат. И аз се помоли, Господи, спри болките да може да поговорим. И тя се успокои. А, верно, спряха болки. Сега искам да ти кажа нещо. Това, който те мъчи, се казва е демон, дух на рак. И той може да бъде изгонен само в името на Господ Исус Христос. Никой друг не може да го изгони от тялото. По никакъв начин. Но, за да бъде изгонен от тялото ти, ти трябва да повярваш и трябва да се съгласиш да се помолим за твоето изцеление в името на Господ Исус Христос. Ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не вярвам. Искаш ли да повярвам? Не искам. Искаш ли да се помолим в името на Исус за твоето изцеление? Не искам. Чувате ли? И ние с брат Цецо викам, брат Цецо, айде. Излизаме си, отиваме на среща в градинката и там са Павлина Барковска и Ани Петрунова. И те коленичат там в градинката и пищат и се молят по съвета на брат Христо. Не е мой съвет. Не е мой съвет. Чакай се, по твоя съвет. Повинявам се. Моля те, Господи, ние ходатайстваме за това момиче на директора на геоложки и минни проучвания. Това момиченце е майка на едно детенце на една година. И цели това дете. И докато те се молят, момичето умира. Защо не ги чува? Нема да ги чуваме, разберете ми. Не искам. Еми като не искаш, умираш. Ама не, ние ако се молим, Бог може. Ама нема, той може, ама нема да го направи. Няма да го направи. Не искам. И щом не искаш, чао. Щом не искаш, това е положението. Не можеме. Не можеме да се молим. Какво означаваш аз да се помоля за това момиче? Това, което брат, не брата Архимандрит Методий е направил. Той ми казва на мене, че се е молил за болен човек, който е атеист, безбожник, но много добър. И той се е молил за този човек Бог да го изцери. И Бог го изцерява. И Архимандрит Методий се разболява от болестта на човека, който е изцерил. И аз съм момче, дяволите го бият с камшици. Господи, защо го бият? Защото се е молил за хора, които са безбожници и е казал, че взима техните грехове върху себе си. И като взима греховете им, айде, ето, дали искаш да бъдат изцерени? Разбрахте ли ми какво ви говоря? Когато се молите за един непокаян, безбожник, антихрист, богохулник и искате изцерението му и настоявате за изцерението му, неговата болест ще ви удари вас, за да платите за неговите грехове. Това ни предлага брат Христо. Не, брат Петре. А кое? Аз предлагам за народ, а ти говориш за отделно личност. А целият народ е болен.
Той народ също има праведни. Може двама, трима, пет, десет да има праведни. Еми праведните да се молят. Праведните. Бог показа милост към целия народ, като само да е който заповедва и унищожи. Така, извинявай, Вики, Мара, извинявай, но не се молете за невярващ човек. Не се молете за богохулник. Не се молете за богохулник и за безбожник. Болест за изцеление. Ако той каже, не искам да повярвам. Ако каже, не искам да повярвам, отива си. Искаш ли да повярвам? Искам. Щом искаш, ще бъдеш изцелен. Кажи си. Искам да попитам, тъй като сега моята братовчетка има тежко заболяване, като ми направиха операцията, разбраха, че е рак. И то най-тежкият, братовчетка ми, на която се молихме. Да. Сега я откриха много тежък рак. Така. И аз исках да, нали, питаме, искаш ли мирен договор да ти донеса? Да. Аз как да знам дали тя вярва истински? Еми ще я попиташ, бе, вярваш? Еми като я питаш и тя може да каже да, а може да не е да. Как да знам аз? Как да разбере човек истината? Ама питаш я. Еми питаш ги. Вярвам. Ама те някои вярват в свой бог някакъв. А, нема свой бог. По свой начин. По свой начин. Начина е по Евангелието. Вярваш ли, че това Евангелие, което е написано, четирите евангелисти говорят за Исуса истина? Чела ли си, Иван? Не съм. Прочети Евангелието. Ако вярваш, че това, което пише в Евангелието истина, ти си истински вярваш. Ти сега си мислиш, дали по православно, дали по католически, по какъв начин. Твоя братовчетка е. Моя братовчетка, Анна Христова Велева. Нейната майка и моята майка беха сестри. Беха сестри. Тя беше майка на Димитър Велев, който на Ирена мъже. Чуваш ли? На Ирена мъже. Неговата сестра се разболе от рак. На бедрото излезна една буца. И аз отивам при нея и казвам, какво? Вярваш ли Бога? Вярвам. Вярваш ли, че Исус е един Божи? Вярвам. Вярваш ли, че Бог може да? Да, вярвам. Ами да се молим и за Твоето изцеление. И ние почваме да се молим. И в момента, когато се молим, аз чувам Святия Дух да ми говори и казва, няма да изцеря, мазето е пълно с портрети на Лени. Спирам молитва. Какво? Има ли портрети на Лени в твоето мазе? Има. Моя зет е доцент в ВМИ Лени. И когато станаха промените, той е донесъл портретите на Лени и ги изложил в моето мазе. Какво? Кажи на зет ти да си вземе портретите на Лени и да ги носи където си иска, да си ги занесе в апартамент. Аз ти казвам, ти си ми първа братовчетка, твоята майка Лена Евдокия и моята майка беха сестри. И ние с тебе сме първи братовчени. И аз ти казвам истината. Господ няма да ти изцели, ако ти не изхвърлиш портретите на Лена. Щом го казва, край. Няма да стане. А, пешко. Бог е милостив. Бог е милостив. Аз хода, вика, в ново поколение на църква и там сестрите направиха верижен пот. 7 дни пот. Всеки ден ще има пот. Ще видиш, вика Пешко, че Бог ще ме изцери. Добре, нека те изцери. Това е моя първа братовчетка. И след една седмица сестра ми се... Ами Анна на Лена Евдокия е починала. Няма да изцери. Няма да изцери, докато ми се изпали това, което Господ казва. Затова, не ти е удобно, няма ни удобно. Отиваме с Димчо, брат Патрико знае в Додежда, заедно той ми са ни закарали, какво беше забрави, при един мъж. Вярваш ли Бога? Умира. Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Ето ти един мирен договор. Казвам на жена, чети му Евангелието. Нали? Защото това е вярата, да повярваш на това, което пише в Евангелието. Чети му мирния договор. И след един месец тая жена ми се обажда. Брат Петре, мъжа ми почина. Много съжалява. Какво стана? Но радост. Знаеш ли какво стана?
започна да му чета Мирния дом и каза, чети ми от Евангелие, чети, чети ми, чети. И вика постоянно и казва, като чете ми Мирния дом, това съм го правил и тук това съм правил, лъгал съм, крадал съм, това, чети. И по едно време, както му четех, вика и почна да вика. Алилуя! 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 И така издъхна. Къде отиде нейният мъж? Отиде в небето. А къде отиде моята братовчетка, където ходи че на ново поколение? Не знам. Господ да се свири. А тя е вярвала. Аз вярвам, че Бог е простил я греховете. И тя в небето, но не получи изцеление. Защо? А, Пешко, Бог е милостив! Бог може! Аз знам, че може, Бог може да изцели всички болни от рак в България. В България има 300 000 регистрирани болни от рак. А колко са нерегистрирани, да не говорим. Една армия от 300 000 болни. И аз знам, че Бог може да каже всички болни от рак в България да бъдат изцелени. Ама няма да го направи. Защо? Защото искат тия болни да се покаят. Искат тия болни да се покаят и да повярват, че Исус ти си Божи. Дали? Не разбрахте? Да. А, дали падна? Да. Ще се молим и за твоята братовчетка да й даде и се първо се молете Бог да й даде вяра. Е, мога за това се моля. Така, брата и сестри, да се помолим и за Зора в болница. Юлиан. Коя е тая Зора? Не знам. Негова близка. А? Негова близка. Негова близка. Помнете да се помолиме на сестра Руса за нейната дъщеря. Да се помолим за Лидия, осиновената дъщеря, която продаде имота ни и беше обещала да ни купи буксониера, за да има къде да живее. Скри се и не желая да разговаря с нас. Бог да я доведе до покаяние. За покаяние на Станимир и за Божия посока в живота на дъщеря ми Мира. Дъщеря ми Мира. Осиновена дъщеря. Продава апартамента на тия, които се осиновили, обещава и сега да се молим за тази жена, Господ да я благослови. Еми ще я благослови, знаете ли какво ще има? Ми ще е шамароса и това е благословение. Защото шамара е благословение. Тя си мисли, че ги е надиграла тия старци. Тя ги е излагала да им продаде апартамента и да вилне. И къде ще вилне и къде ще отиде? Къде ще се събуди? Ще се молим за Лидия да я докара до покаяние. Да се молим ли? Ще се молим. Ще се молим за Лидия. Има едно тук писмо за Йордан. Дали наистина е сирак в църквата? Или това е само, или това е само версия, че е сирак? Йордан е сирак ли си? Ама ти му познаваш 20 години. Сирак е, знам, че е сирак. А това, че търси пари по църквите, това си е негова работа, той може да търси откъдето си иска пари. Исус казва, искат ли ти, дай. Но апостол Павел, давайте с как беше? С? Ня. Разсъждение, с разум. Защо? Да му дадем ли на Йордан 5000 лева да отиде да ги изиграе на бигни? Не, няма. Или пък да му купиме хлеб и салам, или да му платиме, сега аз му предложих да му платиме градския транспорт, но той отказа да му платим градския. Аз нямам това лична карта, нямам това. Платихме ли ти град? Не, нямам лична карта. Това нямам лична карта. А ти поиска парите да заминеш за Атина, така ли? Ходи ли до Атина? Не чуваш ли? Да, чувам там. Ама до Атина ходи ли или до... До къде ходи? Ние говорихме сега това, ама сега имам вече лична карта. Лична карта, не е имал документ. Боля? Лична карта не е имал. Ти за транспорта мислиш, че това е лична карта.
Помниш ли? Не е имал лична карта. Той другото те попита, не за личната карта. Има лична карта. Сега има, тогава не е имал. Тогава не е имал, а сега има лична карта? Има, да. Е, сега има, а не е имал лична карта и затова не ти могъл да отиш до Атин. А, не, ти ми казва за градския транспорт, за карта тогава. Те не мога питат за градския транспорт, за картата. Е, ми искахме да ти купим. Ама то не трябва да лична карта, е снимка. А за Атина? Не помня какво стана. Не е имал лична карта. Аз знам, че тия, които поискаха, им купихме. Карти, а за теб защо не ти купихме, не знам. Албена е рак. С рак на гениталите, нейния съпруг моли да се молиме за Албена. Моля ви, помогнете, помолете се за сестра Лидия. Беше с силни болки в кръста. Тя има подобрение след молитвата. Болката е намаляла, но е много отслабнала и станала 36 кг. И лекарите не могат да открият от какво е така отслабнала. На какво се дължи? Да се помолим и за Елена, с рак на гърдата, сестра наша в Господа. Тя ще ходи, тя ще дойде от провинцията за молитва. Тя е сестра на наша сестра. Мога ли да остана, да застана пост три дни сестра Бойка? Не мога да ти кажа аз, Бойка. Само Бог може да ти кажа, ти си болна с бъбречни проблеми и да заставиш 3 дни пост на, само на вода или без вода, не мога да ти кажа. Това всеки решава за себе си. Аз не мога да отговарям дали Иван да застане молитва на пост или да не застане. Той решава. Молитва за Александър и Станислав и за техните семейства. За покаянието на Весела, моята съпруга и нейните родители от Симеон. Симеон изпраща молба за неговата съпруга, се казва също Весела. Имам блокаж на дясната половина на тялото след операция на тумор в главата. Молихме се Динка, молихме се за нея. За свещеник Димитър, страдаш, за сестра Здравка, за брат Илия, за брат Петър Чакъров, за Маргарита, за Виолета, за Петка, за Александър, плюс съпругата му, за Галя и дома и за брат Петко, майка му и сестра му, за брат Коста и семейството, за Хилда и нейния брат Йоско или Йосип. Да се молим за тия хора, Господ да ги помилва и да ги благослови. Амин. За Кристина, на сестра Розария, Господ да я развърже, освободи и да изцери този дом, да спаси този дом и да разчупи всяко проклятие. И той, който измисля Криси, да се измете и да се изпари от този дом и от ума и от сърцето й. За Людмил, да се молиме, ние се молихме с баща му, той си отиде, майка му и тя ще идва, тя в Германия работи там, ще дойде и тя да се помолиме, да изповяда по мирния договор, да се изповядат и ако има проклятие върху Людмил, той да бъде развързан и освободим. За брат Владо да се молиме, за Мила и Кристина, болен от шизофрения, за Неделин болен от шизофрения, а за нас болен от шизофрения. Любомила, тук ли е, тук е Любомила, за изцелението на Анелия, тук на страх, за Величка от Бургас, за покаяние и спасение децата на Марито и внучката й, Димитър, бащата на брат Димчо, Петя, дъщерята на Страда Винюшка, Костя,
на София. Брати и на Александър, баща му Игор и майка му, съпругата му Ани и нейния брат и нейния баща и баба му, Господ да ги помилва и да ги благослови. За Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав, за покаяние. Милост за Милена, паника така от Казалък, за Кирил Казар, за Красимира, алкохол и цигари на Явор дъщерята, Красимир, алкохол и цигари на брат Димчо брат му, Ели, Иво, алкохол на страт Цецка сина, Виолета, Казар и наркомания, Роман от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб и за целия му дом. Мартин, наркозависим на пичето сина. Димитър от Добрич и майка му. Велислава, психично отклонение. Милка, психично отклонение. Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Петя на Теменушка за изцеление. Мариан от Велико Търново, Павел от Стратеодора, брати, Йосиф от Израел, Панталей, Ископатия, ръката от Файк, добре, Петко от Англия, Снежана и Ионита, Петрана от Ископатия, изкривен гръбнак от Стара Загора, Калинка, тук предаш, отиде ли? Тук. Не, тук. Йордан парализиран, Иванка, имате ли някоя информация за Иванка на Рани къде? Живилица. Гергин, отвратителна миризма в жилището му. Герган, има болки в краката. Светло, Лупот. Маргарита, Паркинсон. Теменушка, за защита. Валентина, на Цвети майки, болки в колената. Никола, парализирано 14 годишно момче. Кристина, късогледство, 4 диоптра, 12 годишна. Изабела, 7 диоптра, 13 годишна. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска на изрящи, Господ да се изпери за тях. Митко от Пазарджик, високо кръвно и сърдечно заболяване. И болки над колената. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, Евтокия и сестра и Таня от Пазарджик, след инсулт, парализа на лявата страна, Господ да се измени и да изцели ръката и крака й. Стефан от Германия, болки в костите, Мартин от Силитра за изцеление. Ето целите тези списъци. Господ ги знае и ние трябва да застанем в пролома и да се молим за тия хора. Но тия хора искат да се покаят. Да се помолим и за мъжа ми, защото влезна в болница от пневмония. Амин. Господи, преди да ги прочета ти имена, ти ги знаеш го. Ти ги знаеш всички до един, къде се намират, кой на болнично легло, кой в България, кой в Америка, кой в Англия, кой в Израел. Моля ти там, където са, посети ги души святи. Посети ги със силата си, изпълни ги и помилвай ги. Прости греховете и цари телата ти. Смили се на този народ. Господи, знай ми, защо е всичко това. Защото се отстранихме от Тебе. Защото не четеме Евангелието. Защото станахме нация на безбожници. Защото забранихме вероучението. Затова е това състояние в България. И то няма да се подобри. С милиони евро помощи от Европа и от целия свят. То ще се подобри с покаянието на народа. И затова те молим, дай покаяние на българския народ. И ние проумяваме, че тия наводнения, че тия пожари, че тия земетресения, всичко това са шамари,
с които ти водиш народите към покаяние. А ние се молиме, ако може, Господи, да се покаят, ама без пожари, без наводнения, без катастрофи, но ти казваш, че не може. Ти казваш, че тия неща ще дойдат. Ти казваш, че те не може да не дойдат. Ти го казваш, Исусе, че те не може да не дойдат. Те ще дойдат. И ти го пращаш и ти си допуснал да дойдат, за да може народа да се покая. Но народа не се кае. Вместо да се кае, народа измисля различни фалшиви заповеди и наредби да се спрат катастрофите по пътищата и по шосетата. Но те не се спират, да се увеличават. Защото народа не иска да се кае. Народа иска да краде. Народа иска да лъже. Народа иска да убива. Народа иска да блудства, да прелюбодейства. И да му бъде добре. Но ти казваш, че не може. Че всичко това трупа гняв на главите на тия, които го вършат. И затова те молим да се смириш на целия наш народ и да ни дадеш покаяние. И да дадеш мъдрост на тия управници, където са се борили с такава ревност да се докопат до властта, за да може да управляват. И сега като управляват, открием се, че без вероучение и без покаяние нищо не могат да направят. Молиме те, Господи, да се смириш над нас, да ни помилваш. И сега те молиме, нека да мине Святия Дух от глава на глава, от сърце на сърце и да изцели и да укрепи здравето на всеки един от нас. Амин. Помилвай ни, изцели ни, благослови ни, разпусни ни с Твоя мир. Да занесем Твоя мир и Твоята благодат в нашите домове. Амин. Господи, молим Ти да се смириш над сираците, да се смириш над довиците, да се смириш над сиромасите, на тия, които тая вечер нямат хляб на трапезата. Ти си мощен, Господи, да промислиш, да помогнеш и Твоя народ, Господи, да се упомни и да се свести. Молим Ти за тия сираци, които обикалят по църквите и търсят помощи, да се смириш и да им намериш подходяща работа, която да е добре платена, да могат да си плащат и квартирата и храната. Моля Ти да промислиш за бъдещето им, ако те са свободни, да си намерят другарки или другари в живота, с които да споделят трудностите си и един друг да си помагат. Молим Ти за нашите брати и сестри, които са в чужбина и ни слушат там, далеч от България. Пази ги от греха, пази ги от изкушенията. Там дяволът ще ги изкушава да намерят лесни пари чрез греха. Моля Ти да ги опазиш. Там ще им предлагат разврат. Там ще им предложат да станат магарите на наркотрафикантите, да разнатат наркотици. Моля Ти да ги опазиш, да не погубят душите си. Молим Те, Господи, за всички ония, които искат да се молим за тях. Да чуеш нашите молитви и да им помогнеш, защото те го искат с вяра. И ние вярваме, че те имат доверие на нас и на теб, че ти ще им помогнеш, защото си обещал, дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Но тия, които не са отрудени, които не са обременени, които вилнеят, няма да ги успокоиш, ако те не дойдат при тебе. Те няма да се успокоят, защото така казваш, ето горделивата душа няма да се успокои. И ти казваш също, че се противиш на горделивите, защото те са като тиня, която изсвърлят, тиня и кал. Господи, молим Те да помилиш нашата страна,
Знаеш, Господи, че е на последно место по жизнен стандарт в Европейския съюз и това е благодарение на нашите мили управници, които заграбиха България и станаха милионери, и станаха милиардери и не си дават сметка, че тия милиарди и милиони заради тях ще се пържат в ада, да се покаят. Доведи ги до покаяние. Молиме ти, подари покаяние на президента, на министър-председателя, на всички министри, на всички депутати и покаяние. Молиме ти за покаяние на управниците. Молиме ти за покаяние на началниците. Молиме ти за покаяние на пастирите. Молиме ти за покаяние на владиците. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи! Аз вярвам на това откровение, което си дал на брат Деян. Ето идвам в църквите, за да очиста църквите от всички фалшиви християни. Ще ги измета от църквите. Всички фалшиви християни ще бъдат изметени от църквите. Моля те, Господи, да им даде шанс да се покаят. Всеки фалшив християнин да стане истински християнин. Да се покая искрено в името на Исус. Слава да бъде на името ти. Молим ти сега да чуеш нашите немощни молитви. Ето идваме при тебе, Отче Святи и Праведни, да те помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеце и заради нашето спасение слезът от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му нище има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Издигам тези дрехи пред Тебе, Святи Отче, и Те моля,
да дойде заповед от престола на благодата тези дрехи да бъдат осветени и хората върху които ще бъдат поставени да бъдат осветени. Усети ги със Святия Дух, когато тези дрехи бъдат върху телата им. В името на Отца и Сина и Святия Дух ви заповядва болести духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете сърцата им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Тя да си го чети бавно, спокойно кажи. Ако го приемеш от сърце, истинно, пощайте ми. Ако го пренебрегнеш, няма да ти реки. Това Господ ми е дал, който го приеме от сърце, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Който го отхвърли, който ще да е, хиляди християни да се молят за него, няма да бъде изцелен. Който отхвърли, защото той не иска. Бог предлага мир на човека, човека не иска мир. Кажи и това. Да, добре. Има ли нещо да кажете? Каза, брат. Зад напред, грешките са готови. Самото дрехи. Има, къде върху за него? Има едни икони на Божията майка с кандилци. Икона на Божията майка с кандилци и кандилу, и кандилу тук гореше. За дрехите запалете кандилата. Брате, запали свеща си. Има една евангелска песен. Запалете кандилата. Вечерно време се молите. Молете се, моли се ти и на Божията майка. Моли се и на Дева Мария. Молете се, не се притеснявайте, че се молите. Тя е толкова близко. Това е майка на нашия Господ Исус. Молете се, не се притеснявайте, не ги слушайте тия еретици, които казват, тя е една от нас. Не една от вас, тя е една на цялата Вселена, за всички времена, избрана, от която да се роди Божия Син. Добре, друго. На цялото ни започна да се моли за народите като цяло. Да. Има един стих, сега не мога да го намеря, който казва, ще го преразкажа. Когато съдбите Господни се вършат на земята, народите се учат на правда. Ще го намеря. Правда, че не си го измислил. Народът не иска да се кае. По твоето откровение, което Господ ти е дал, нали? Народът не иска да се кае. 70% са негодни за покаяние, това, което ти е дадено на тебе. Затова не иска да се кае. И когато се говори за злоуправници, ти ли напред, така с напред с тях? Да се покаят. Да, ама пише, за мога да се покаят, мъдрост искаш и мъдрост да им даде, да им даде Господ. Страх от Бога е начало на мъдростта. Те няма страх от Бога, каква мъдрост иска? Еми, това е положението. Ако искаме да се покаят, трябва да прочитат Евангелието. И последно ще го прочета, ако искате да приемете, ако искате. Жалко е, че един министър-председател, един президент не е прочел Библията. Знаете ли какво казва един учител по английски език? Човек, който може да е прочел хиляди книги, ако не е прочел Библията, си отиде от този свят, си отива от този свят, жалък невежа. Господин президент, ако не сте прочели Библията, ще си отидете от този свят, жалък невежа. Господин министър-председател, ако не сте прочели Библията, отивате си от този свят като жалък невежа. Господа депутати, ако не сте прочели Библията поне един път, отивате си от този свят като жалки невежи. Амин. И един човек, който работил в системата на образованието в Америка, е казал, по-добре е човек да се научи с намолил, колкото да получи образование. Добре. Казвай, Панчо, какво имаш нещо? За тези хора, които се молиме и които вие предлагате, вие обаждате ли се на тези хора да ги питате как се чувстват? Ако не се обаждате, ето тук се молиме с години, аз съм забелязал колко пъти се молиме за един човек
и ние не знаем в какво състояние. Ако вие не ни съобщите, вие, които ги предлагате, не ни съобщите, молитвата ни е направна, абсолютно. Просто едно кръчетало, една латерна, която ти върви и е така нищо. Прах, отива пара. За хората, които грешат и които се намират в състояние на бунт срещу Бога, земята ще бъде очистена от такива хора, ако не се покаят. Бие барабан за това нещо. Така че на тези... Принете се! Тези, които предлагате, нали, много често ги предлагате, питайте ги, вярвате ли, не вярвате ли, ако не вярвате, искате ли да се... Да повярвате, брат Петър го говори преди малко това нещо. За грабителите. Значи виждам една върволица от хора, която върви и един по един всичките падат в една пропаст. Това е за грабителите. За брат Христов. Виждам едно работещо кръчетало. По повод на тоя въпрос, който сто пъти се зачеква и се до никъде не се стига и той пак и пак и продължава, иска да ни убеди в някакво негово собствено учение. Това е истина. Лъжеш! Това не е лъжеш. Лъжеш, не лъжеш. Не го приемам. Не лъжеш. Не лъжеш, а ти лъжеш. Това е фалшиво учение. Това е фалшиво учение. При Бога да не се скори. Моля ви. Така, за дрехите. За дрехите бяха потопени в един чист водоем. Преди време имах едно видение, което не съм го казал тук пред църквата, но на устата му има залепена лепенка и му казах спри за известно време, спри и не дей да говориш пред събрание. Не ме пускай. Добре, сега, брат Христо, имаш право да се защитиш. Не, аз му казах, че не го приема, както ти си казал, мога да не го приема, няма да спора, няма да губа времето на събранието. Господ знае къде е истината, да покаже милост и към него и към мен. Така. Поне да се молучи за фалшивите християни, за покаяние, нали, така се молучи. Да. И аз чувам, само аз знае кой ще се покая. Това чувам, това казвам. А, има си газ, той да не знае. Това, което я не видял, църквата е пълна с фалшиви християни. Идвам да очиста църквата. Всички фалшиви християни ще бъдат изметени. Всички фалшиви християни ще бъдат изметени от църквите. Разберете го. Направете си сметка. И така може, и не може, и така, и така. Или сме християни, или сме антихристи. Или вярваме, или не вярваме. Така да завършим. Да се изправим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!